Здравей. Здрасти! Здравейте! Здравейте отново от нас! Някой има ли? Ехо, проба 1, 2, 3. Чакай, ще дойдат. Един добре, по един. Добре. Ими аз чакам, аз съм на кръстовище и чакаме и на свет на жълтото. Червеното. Червено и зелено, знаеш колко време са такова? Ими идеално, так му си почакам малко. Иха. Може да мърдаш вежди. Аз мога, но ти виж как прескачат нещо. Да, ама може да ги мърдаш. Нали? Да. Ние сме ги изненадали, сме почнали на време явно. Да. Нали? Или сме ги оплашили от снощните игри. То си беше заплашен, да ти кажа. Той го правим за повторението, което евентуално някой ще го гледа. Да. Няма, няма. Днеска се разотиш на всички. Да, да. Повече няма да играеш на такива игра. Нали? Mm-hmm. От вчера съм та... Само сам си ги играеш. Аз пък ми е интересно да се седа на кръстовището, да ти кажа, защото както седиш... И става зелено. И както чакаш, здрасти, става черено. Гошо. Здрасти, Гоша, от мене. Не бе, като си... Тък му викаме, сигурно хората са оплашили от снощните две игри. И няма никой, представяш ли се, обикновено начакат всеки, айде бе, няма почвате, айде, закъсняхте една минута, две минути. То защото... Защото всеки път почваме късно и... А, и Валя тук. Здрасти, Валя. Здрасти, Валя. Много се радвам, че си тук. Той тупца много готино. Та обсъждаме си ни тук с нощните игри. Ай, ти си тук, Адам. Как бе, аз съм тук винаги. Ама значи признаеш, че си се оплашил малко от играта. Не, той ги знае. Той нали ги знаеше? А пък аз викам, че на кръстовище и тъй докато се дрема, много интересно. Подтичват някакви 150 кг лели, някакви... А точно такива подтичват напред-назад. Имаше една, три пъти мина с едно кафе. Кого разнася от тротуар на тротуар? Не знам обаче. Мисля да си поседа и тъй на светофара. И вижте ги сега. Виждате ли от отсреща как подтичват? След малко се върни същата наобратно. Абе, аз съм ти сложил маркер, тъй че можеш да тръгваш да потеглиш се пак. Да. Що бе, чай само още един светофар на меня. Да ги видиш как търчат напред-назад и ние също. То от зелено до червено ще го прави нон-стоп, докато ни изгорят кружките. Ама то тук е... в тази игра надали ще изгорят. Не, чак ми хареса да седа на светофар. Аз ли бе, Влади, днес какви игри ще имате? Играете. Ами, почваме с GTA. Смятаме с GTA и после да... Uncharted. Да. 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 Майте за двете най-които ни допадат. Ние въпроса в това... мене днеска ма нямаше и даже не сме имали и една секунда с Ели да говорим. Буквално аз бях във Варна. Тя... Здрасти, прозорчо. И смисъл, че... Това, което ти предложи... Горе-долу си го спазваме. Да, ето, сега так му го гледам, неделя си предложил GTA 5 и Until... А, не, ти си предложил Until Dawn. Ама след вчера да ти кажа... трябва да помислим за Until Dawn, какво ще я правим. Валю каза... След... Каква? След окото на иллюминатите, това ми е новото здравей. Тупц, тупц. Добро е, добро е. Добро е, да. Прозорчо, здрасти от мене. Чакам да подтичва тук. Биг Бас, здрасти. Биг Бас, здравей. Как сме? Бре, или все пак да хората, тръгвам, които влязаха от преди 10 минути... Ама виж го, този пресича на червено. Виждаш ли го и с каква е погодка на индийска крава? Я го уби за наказание. Минали? Ко правим ли? Ами... Стремва ми нещо. Днеска искам да някак си да усъвършенствам на Ели карането на самолет. Той реши, че трябва да карам самолет, пък аз искам да се уча. Има нещо добро в нея, когато го кара, но не, малко ни достига. Самолета ми е много зле, хеликоптера е друга работа. Ей, хора, нали се чуваме добре? Нямаме някакво ехо такова. Не знам, ти нали намести всичките микрофони, възможно ми трябва да няма ехо. Не, че ти пак си изместила твоя. Опа, ами сега ма разсейва и виж какво направих. Нали? Чупихме инвентара там. Надявам се да не ви засича. Вчера, между другото, мисля, че заради Doom играта, която много хора стримваха, изключително много. Направо да се чуди, що толкова. Кое? Twitch-а ли, лагва или играта? В момента ли?
Къде има лак, бе? То какво значи лак? Забавене. Ами... Прозорчо казва стани пил дил. Значи в Uncharted-та ще стана, защото на нея отива някакъв човек такъв. Ай, ако не гледаш втората половина, ще го направя заради тебе. Ама сега искам просто, нали сме си Коти Project, нали? Малко да бъда котенце, че то от всички животни. Пакешка вирус хванах заради тези животни. С Волга я на центри. Виждам как насича леко играта и затова питам. Ми... А, значи между другото, играта съм ограничил на 30 кадъра в това. При предаването, защото Twitch-а така или иначе ми реже на 30 кадъра. И, става много лошо качество, ако пусна на 60 кадъра в секунда. Иначе на PlayStation-а се върви доста по-гладко от това. Предполагам, че Twitch-а е проблем. Нали? Той се ограничава това. При PlayStation, той даже, мисля, че Гош вчера ми каза, че след 6-7 часа може, игра може да почне да се чие. Аз лично толкова много не съм играл на PlayStation. Защо ма стрелят? Убил го един без да искам и сега ни напред, ни назад. Е, ти пак точно преди... Виж, ни напред, ни назад колата. И, тя сигурно... То долу... заседна върху, върху този дед го нагазих и край, тук ще съмре. Ай, няма, ни напред, ни назад. Еми, сигурно някой кол имаш отдолу. Не бе, човек имам бе. Добре, хубаво, имаш човек отдолу. Валю каза, че сега ще рестартира. А, успях да се разкарам. Сякаш. Айди, ма, айди, мърдай. Още малко. Но те ще убият след много. Добре, ще ти... убият? Да, убиха ма. Изложихме се. Дай... Чай за предни мръка. Не дей да убиваш тук на летището. Без значи, да искам. Ти в реалността, ако убиеш някой на летището... Съвсем без да искам, блъснах една кола, ама съвсем без да искам. И моята се завъртя и го помети. Не беше изобщо нарочно, да. В реалността убиеш някой, между другото. По същия начин ще убият. На летището искаш да кажеш. Абсолютно, да. Забрай да кажеш на летището, да. Ами, искаш да ми направиш карта сега за... Но това тата ти стои пак. Те, само хълни трябва си... да взема кулеца. Да. Хо? Валю, как е ви? Как е сега? Не можах да изкоча на врата. Никича, благодарим те! Никича, 763, мерси. Влади, имаш трето око, щом не си показваш истинското лице или не над такъв прозорче. Не, не, не искам да разсейвам най-вероятно с себе си. Аз имам собствен проект, така че аз съм само гласа и котито. Абе, тук няма коли, бе, гледай, копичам. Същата работа, аз съм от компютъра. Ама, в смисъл, какво ти прави? Насича... Как насича, бе? Няма коли. Ей, там една паршива. Почва да ти върти колелото ли? Ай, ще отида, айде, са прижали. Мисля, че след около 10 минутки ще се оправи. Абе, то винаги в 8 часа... В 8 часа винаги това сме го забелязали. Проблеми, явно това е някакъв час пик за Twitch специално. Потеглям. И този път пак ще се постарая да ни очистя. Гошо казва, Ели, не почваме добре. От вчера нещо не си се стреснала май. За кое, бе? Ами смисъл, че те убиха тук. А иначе много хубава джипка зе. Ма не, аз сега загрявам. Ами да, то вчера аз въобще не съм играла фактически, де-факто. То не беше игра много-много. Не, самата картина ми насича все едно... Да беш дал мигач, не виждаш ли? Играта. Аз бях спрямо. На някой друг насича ли му както на Валю? Трябва нещо да бутна, ама на вас пък нищо не съм бутал. Хора от Twitch е според мен. И то с добре, че са от мести, иначе. А между другото, тая седмица, ай няма да е днеска, ама от утре, мисля да подам там молба, то има едно такова за подаване на молба, да се станем официални стримъри. Да имаме съб-бутон. Не, че толкова нали, ми трябва съб-бутона да е, но смисъл, да качим качеството на стримовете. Да може... Е, дупка в асфалт. Мики БГ да казва, добър вечер, само дед пак не ми се че. Излагаци. Мики... Тотални излагаци, всякъде пътя на обратно. Че и радио си пуснах. Аз нямам проблем, казва Йен, 1, 2, 3, 4. Гошо, ние да на дърво. От компа е, сега пуснаха на телефона. Ясно, Валю. Ние, аз наистина буквално нищо не бутам, единствено сървърите бутам, а то си е... Сървърите си е... Ами да, той е тук някъде. Долу. А,
Толкова много полицейски коли. Пак ли уби някой? Не, никой. Съкъм. Нищичко не съм направила. Ама блъсна ли някой? Не. Абсолютно никой не съм блъскала. Един стълб само. А тята с полиция май не е за мен. Я за косъм. Криси, здрасти. Здрасти от нас. Здрасти, Криси. Мики, много ли се че? Между другото, в момента има час пик, предполагам, пак в Twitch. А? Нищо не съм правила. Ама на летището не дей да блъскаш. Не съм блъскала, бе, човек. А ти ги убиваш от въздуха хората, абе, от струята. Пак си отрепала не някой. Не съм. Е, имам свидетели. Да, бе, да. Някой ще птица. Повторение на стрима. Сега, нали видя, че убили полицай? Току-що, да. Ама, ще гледаш повторението на стрима. Прозорчо пита, Влади, познай на колко съм. На... Вчера каза, бе, четвърти клас. Матурите. Матурите за четвърти клас вчера се обсъждаха. Значи си на 11. Или 10. 11 по-скоро не иде. Така смятам. Ама моля да отвори прозореца, ще стана ми с мокра фанелка. Тук е някаква адска жега, 27 градуса може би има. Моля? Ме, нещо да крещим на съседите. Няма да крещим на съседите, да, бе. То няма час. Не е късно още, може би да е. Не да е късно, ще вземат да ни копират, ей, ще чуят какво правим. Ще си пуснат един стрим, нищо, че са възрастни, ама... Всички баби ще бъдат... Че колко май? Колко ти трябва? Добре, де, айди моля. Их, че си... Много те моля. Добре, ами, аз трябва да почна да включвам климатиката, тъй няма стани хора. Между другото, ние сме в една стая, която не е малка, между другото. Обаче, като включим двата монитора, компютъра, PlayStation 4-ката... И си едно си пуснал печка с два рутана. То сигурно става 1 киловатт, даже сигурно и го минава, защото захранването на компа е 600 ватта. PlayStation и то някъде сигурно едно 400-500 ватта, ще че и може и 600. Добре, само не разбрахта с полиция от Димисаеви. Нищичко не съм правила, ще гледам специално това повторение, за да видиш, че абсолютно нищо не съм правила и току-що се загубих и капака. Тунингова я. Прозорчо, познахме ли? Написа прозорец. А, ферача ти пише. How it's my friends? Good. Perfect. Thank you. How are you? На 10 години, казва прозорчо. Ей, значи аз познах 10 или 11, казах аз. Я го питай, дали е от Испания наистина. Значи с английски го попитай. Ферача, where do you live? In Spain? Europe? Ти така, не ме изненадвай за чужди езици. А, нали знаеш английски? Не знам, ама... Няма полиция сякаш. Що годя, като съм или... в кондиция някоя? Днес ме поканиха на концерт, пише Валю, в Швеция, с 4 дни престой, напълно безплатно. И-ха. Дай Боже, всеки му е, Валю. Супер! На кой ще ходиш на концерт? Мене най-ми хареса последните две думи. Ние, шегнем се. Ма наистина си е хубаво. Владя? Да. Ще стана ми с мокра фанелка, ако не отвориш. А, аз трябваш да отворя прозореца? Да, отделца зад мене, не знам си какво. Биг Бас казва и него да познаем и на колко е. А, не знам, ти не си казал нищичко. Кажи, виж, кой клас ще познаем. Виж прозорчето. С плюс-минус 2 години вчера ще познаем години. Вчера обсъждам матурите тук. Много лесно се смяташ, ще каем формулата. 5-6 страници, а 4. Айде, де, пази се, де. И тоз пък го бутнах леко и два джама му паднаха. Цели два. Или ти си добре там, ама аз съм тук до прозореца и направо трябва викам. Какво ще ти смръзнат това, кракченцата ми, обои си шонки, ме, като си до прозореца. Ха, а сега ако минем... Добро утро, казва Милина. Добро утро. Що казваш? Валю. Пиши, едни групи, които не са известни сред публичното пространство. А какъв стил са поне? Какъв стил, да. Сега ще изкараш нещо тайно. Ти естествено... ти зато и пускаш тези с иллюминатските знаци. Някои иллюминатски групи. За отбрани сам. Да. И зато и така нят тебе безплатно. Те си поемат всичко. Да, ти са поддържат всички. Ще се съдна, ако има емотикона, прозорец. Добре, бе, ще сложим, бе. Чакай първо да ни приемат. Тая седмица ще кандидатствам. Кажете ми защо трябва да ви следвам. Кой? Фас, дъфа, цъка, цъкба, цъка, цъкба, цъкба. Аз мисля, че вече заслужихме.
Are you ready for the big donate? Пише, готова ли са за голям, да, голям дарение? Yes, of course. Валя му отговаря, ние. Точно. И се смей. Благодаря ти. Благодаря ти, Ника, с многото букви разбъркани от клавиатурата, които явно си ги писал, както и аз пиша имейлите си обикновено. Може да има пък някакъв таен код и смисъл. Кажи, че си готова за ферача. Той може да се базика човека, но... Кажи, е, аз към си поговорим на испански с него. Ама той ти пише... Ферача... А Елена... А, не, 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 не му кажа, че ще говоря на испански. А? Ниди, ниди. Елена много спейн... Какво глупости говориш? Нали каза, че искаш да говориш? Глупости говориш, не, просто ще ми е интересно той да пише. БМВ, здравейте, как сте днес? БМВ, здрасти. Чай сега, че виж колко полицейски коли има тук. И аз трябва... Нещо ми бъгна стрима, казва Биг Бас. Ми... Що така, от Twitch. Ако почнете всички да го казвате, значи от нас. Да, ама сега... Поединично. Поединично е около 8 часа вечерта. Оп! Да пуснем малко водица. Е, не! Не, не, не! Отрепах... Прозорчо, това, който и бе. Отрепах един-двама баш пред полицията. Ай, ти беше тоя гази, валяка. Мани, мани. Работата стана, оле, маля. Много зле. Влади искаше да ме кара на летището, да ходя да си взимам самолетец и да го карам. И аз отивам до летището, ама нищичко не съм направила, бе, хора. Даже и стоп май не съм бутнала. Защото и младеж, Милина, пита прозорче. Какво, защо? Написа едно нещо там. Ферача, how many money you want? Колко пари искаш? Колко са това на сърце? Можеш ли да го преведеш, не можеш? How much you want? I don't know. Listen to your heart. Ферача. Just say me. Просто ми кажи, казва Ферача. Колкото прецениш за добре. Не знам как се казва. Колкото прецениш. Show your heart how it's big. Twixem, Коти Project, какво стане с унази игра вчера? Не питай, много зле. Не питай. Вчера... Не ми се говори, ама Counter-Strike е много хубава вече. Да. Валю казва Ферача, send one SMS furniture. Прати един SMS за един стол. Виждаш, че за сега е на 30%. Ема то... Добро утро, сори, че закъснях. Отидох на гости да видя племенницата за тоя. Ти много често ходиш. Добро утро, ли той? Ферача казва, it's very big, amigos. Много е голямо, amigo. Gracias, amigo. Para mí es alegría haberte aquí. Иллюминат съм като Влади. Не бе, аз не съм иллюминат бе, той Валю е иллюминат. Аз кога съм казал, че съм иллюминат? Ей, сега се замислих за това. А, няма полиция! Разкара ги. Айде сега газ към летището, ако Влади ми направи карта. Благодаря ти, фаст. Да са фъга, да са фъга, да са фъга. Казва, супер сте, благодаря ти. Благодарим. Аз го прочетах преди малко, ама ника ти много ще ме затрудня. Добре, че си написал едно смислено фас отпред, за да мога... Не, кажи как да ти викам, е. Да, кажи как да ти викам. Тя или ще помни, защото аз нищо не помня. Аз нищо не помня. Ми малка е, ко да правя за тоя. Ай, хора, то толкова задачи имам през деня, че... Twixem, Коти Project, защо предпочитате PlayStation вместо PC? Ами, да ти кажа, аз преди бях, нали... Аз ще отбия тук да ми направиш карта. Противник... Или знам за самолетите, или за кого беше решил. Против конзолите един вид бях. Но...
от многото хиляди проблеми, които можеш да имаш, между другото, нали, както съм казал много пъти, всичко при нас си е купено, няма нищо крадено, торентски истории, няма такива неща. Защото като правиш нещо сериозно, не трябва да допускаш такива неща да се случват. Както де, при PlayStation знам, че там всичко върви, никога не ми се е случило да забия, никакви проблеми, няма как да ти насича и всичко е просто измислено, предварително и нямаш никакви главоболи. Копра ема. Това е причината. И така се разпределя мощта PlayStation да си прави геймплея, пък компютъра да си прави това. Ние сме и с компютър, който си е, що говоря, мощно. Чак може да си подкарва всички игри, но просто така се разпределя. Милина Коти Project, мой племенник е на гости. Ай, браво. А нали беше и на джем? Ходил на гости при племенницата. Аз съм от тайните общества, иначе как ще стана модератор тук, ей, така. Това ако ни е валю, нас и на работа. Криеш се третото око, казва прозорчо. Влади, днес гледам, че си по-добре. Да, BMW, благодаря ти, че го... А ти как си всъщност? Да, ти как какво си? Какво се случва при тебе? Днеска имах едно пътуване до Варна и може би това и малко ме разтовари. После спрях да мисля за болестта. Разтовари бацилите във Варна, да, и са Варна. Да. Разбрахме. Днес станах в 3.45, казва за тоя. Уха. Ама след обед предполагам. Ферача пише, nice, I'm gonna drop the money at the 21.59. В 21.59 ще пусне парите. Грасия, okay. Сферача. Thank you, Ферача. А, сега стигнахме. Добре, I hope to like what we doing. Кога ще играем CS, пита Криси. Ами ще играем, Криси, след вчерашното. Ще направим игра, един фаул стрим. Ще направим, мислим, ще поне пишем по един на седмица да правим такъв. Ние не сте на последния път, го решихме и така изведнъж. Нищо не може да ме тя оплаш. Или колко пък ми се кара за това. А, така, скачай долу. По принцип, можеш и с колата да си, ама... Тай, аз вече свикнах. Сега, Ели отива да кара самолет, защото има нещо добро. Защото Влади ми каза, че не мога да карам самолет. Иха. Ти не беше предвиден. Кога това, здрасти. Казва Andy Game, здрасти. Здрасти. Кой PlayStation имате? Защото имам PlayStation 2 и 4. Еми ние имаме 3 и 4. Между другото, ние наистина. Не виждам. Ние наистина. Нали, какво беше? Обаче тройката, аз изобщо... Вече... Що не взе кола сега да отидеш до там, де? Да, се върна. Добре. Какво хитро, то така се прави. Защо не дойде да пием едно сокче, нали обеща, след обяд станах. Ами, зато аз се върнах тук в 7 часа. Ама няма часа. Да буквално да набият, задето... се върнах в къщи в 7 часа. Ако бях отделил... Да не дойде някой полиция сега, нали? Няма, ти няма, ще няма. Ще накараш да крада. Аз то, искам то, да си дигна самолечко. Е всичкото и твоето, няма, не се притесняй. А, така, добре. Ти като си купила хангар, тук му оправиш всичко. Ай, та с колица, моля да е босна. Като му оправя всичко. Мелина към Коти Project. Вече разбрах защо не се показваш. Илюминаци, Влади. Най-вероятно. Ей, малко по малко всичко ще се оправи. Благодаря. Казва BMW. Ами, така е. И пожелавам е на ти наистина бързо оздравяване, защото твоето е много по-лошо и по... Просто ще му трябва повече време. Повече време, да. И дано не ти остане нищо... Е, Валю, как да стана мод? А, вижте, успях. Ами първо, ние трябва да търсим такъв мод. Кой бе? Кой пита? А второ, да, вече трябва и да си илюминат, тъй като, тъй както разбрахме. А самолета как се караше, бе, Влади? Ей, тъй, нали тъй видиш? Да, тъй, ще се оправим, чакай само. Не, не, крилото ми не. А, добре. Не можах да се чупя крилото, че тези много пръднали самолети, изключително пръднали самолети. Направо ги духни вятър и се разпадат. Аз нещо не ги харесвам особено, ама ети. Ма и аз съм... Забивай. Иначе сега остава само да чакаш, когато търсим. Не бе, не бе. Дай на зален. Сега леко, леко. Еле. Първо се научи да го караш. Значи тихо, горе, горе ел едно. Ел едно и ер едно. Еле. Чакай дай малко сега, че объркахме. Виж, виж, погледни първо. Не да даш газ. Погледни първо е едно и ел едно къде са. Тука с тях горе завиваш на суша. На земя. Въздух. На земя. На земя? А, ми тъй кажете. BMW казва благодаря много и ще остане белек, няма как. Да, то рана няма как да не остане. Особено дълбока, пък ти какво отговориш, че е станало. Чакайте сега да дигнем самолета. Има не разни такива ини кремчета против това, ама в този случай не знам. Против белезите? Mm-hmm.
Ама са доста скъпи. Ма то пак зависи сега, човека му иска да си... Сега като си готова да летнеш, даваш гъбата нагоре. А, така, знам как се дига самолета. Изпираш по едно и време, защото ще се обърнеш наобратно и ще се забиеш пак на пистата. Разбираш? Добре, спре. Малко дай напреде. Давам, давам. И аз, къде съм аз, къде сте ви? Аз не виждам къде отивам. Оп! Прозорче, сега... Влади, ели са го направили и е иллюминат? Зави, Елено, зави. Още ма. Ма не тайма! За втори път казвам. Не, не! Говориш не. С... Миярска котка, нали? Влади, помощ! Виж горе какво пише, Коти Project. Не бе, не бе. Какво направи бе? Ай, не питай. Той къде е, космоса ли? Най-вероятно. Какво правиш в океана ти? Не питай. Що ни гръмна самолета? Абе, тихо бе. Тихо, че сега ще се отдава на всичко. Но къде отиди ти бе? Еми и там. И аз не знам. Исках да завия, вместото и се потопих. Саката работа. Влади... Стани онзи с мустаците. Ехе, сега вчерашния ли, Анди? Мама мия. А, мама ти, добре, мия. Защо се потопи с самолета? Какво се случи? Аз да взема солдая, май по-лесно. Ели, Криси казва. Ели, Влади ми каза, че не мога да карам самолет. Ели, Влади, как се караше? И се смее. Ами да, той ми каза, че трябва да се уча на самолет. Зато и ти каза да прибереш колесника. Къв колесник? Ти нали виждаш какво стана? Аз направо го прибрах под водата този самолет. Да, благодаря ти, Слендер, за прекрасното обращение за помяр. Аз съм гласа, който чете това. Мисля, че... А пък... мисля, че да прибера достатъчно колесника, ясно, че чета... Онзи вид... Хората какво пишат. Съм... И така. Аз май ще се удая тук. Много бавно ще стане. Айде. Потъна като Титаник, нали, Гошо? Сега да, след много години ще да направят са... филм точно как по да тази случка. Сега. Как да се удавя? Ами натисни там нещо. Натискам. Ами ело едно, мисля, че беше. Другото. Ми де да знам, аз като ми джойстика в мене, аз даже не той знам... Той даже не може се удави, бе, хора. Кръкче. Не е кръкче. Не е и такова. Прозорчо, значи, когато търсим модератори, ние ще... Изрично не, ще напишем. Не. За сега не Влади, търсим. Ето да го удавиш. Нали? Не мога. Не привлича излишно. Не мога да се самоубия. Аз даже не го мисля, бе, човек. Ето с... Той, което ти казах, се е редно, бе. Ти каза, ето, нещо ето, той друго. Сега и го дръж ще надолу. Сега. Той ще изплува иначе. Не дей да изплуваш, потапя се. Някъде под водата имаше разбита летяща чиния, казва Валю. Ама не тук, където потопих самолета, на друго място. Предполагам, трябва с подводница. Подводен хамбар. Да, вчерашният плиз. Не, сега в това малко ще се бъда котката и по-нататък ще го сменя. Защото в реално време ми е трудно, честно казвам. Вечера, обеги, здрасте. Добър вечер и от нас. Е, той то с някакъв от мене, шампион на Гинес по подишане под вода, виж, не мога го убия. Виждаш на? Сума ти време са да подводя и не майтап яка са, котка си. А, добре, Слендър, добре. Уф, най-после. Влади, Елена, сестра ли ти е? Пита Иван BG200. Така, по-скоро ще си бан. Така, това го уточнихме. Спокойно, не се ядосвай, казва Милина към Валю. Мяуни, Анди Геймс. Мяу. Има му трябва само музиката. Режисьор е ли, сценарист е ли, главен герой е ли? Нали? Ами да, аз между другото почнах да пиша един сценарий, много преди да са фана да играя бе, с тези прозорец, неща. Ама не съм свали, го довършила. Много, много, може да вземе да го много интересно обращение да прозорец не да изпори с Валю. Тъй аз, Влади, може ли да не ходя да карам повече самолети? Кош каеше и то с камион го отървах, щях да го крада. Ферача пише, hey Fiso, where are you dude? Аз не знам кой е Fiso, може би става нещо за нас въпрос. Тази дума не знам какво значи. We are living in Bulgaria. Sliven. Europe. If you don't know. Bulgaria. Всички я знаят покрай Стоичков, моля ти са. Да, Стоичков. Sorry, we talk on Bulgarian. This is our language. И un poquito español. Да. I say, Елена talks. No, Espanol, Spain. Russian. Предимно Russian ще се говори. Russian. Тъй, Владим,
Влади, мисийката със самолета не ми се получи. Кажи сега каква друга мисия да окипазвам. Здрасти, Никича. Как си? Гошо, отивам да се чипам 10 минути и идвам. Окей, Гошо. Ти сигурно давай, вече ще са... те стискам и палци. Ти сигурно вече се къпиш. Мислите ли да направите влог? Прозорчо, да. Обмисляме го и това. Буквално сме на 2 седмици. Всичко се развива доста бързо за нас. Аз имах един делен проект, който не, може да го видите в YouTube канала, който имаме. Благодаря за тези, които са се абонирали. Маниче, с ваша помощ ще станем по-голям канал. Със сигурност и това. Влог за влогове ли става там? Влади, просто питам, защото съм нов. Да, отговорът е да. Който е внимавал, ще разбере какво е да. От Сливен и аз, BG Custom. Ей, ми... Честито. Здрасти, градски. Здрасти, да. Фисо из Cool Dude. Аха. Окей. Okay. Я ми го превиди. Това не го разбира. Фисо е такъв готин човек. Нещо такова. Thanks, Ферач. Мелина, кой почисти чата? А, не знам. Никой да не маха слоу мода повече. Хидеус, благодарим ти. Сега. А защо го сложи, пита Валю? Махни го, моля те. На колко години сте? Да, какво на искаш? На достатъчно. Сега. Влади, после ще има ли Uncharted? BMW е задължително, да, но трябва да го развиваме Uncharted-а, защото... За какво сме взели играта, иначе тя... А, искам да ми направиш карта. Може ли да ми направиш карта? Коте е, казал Сокоров. Сокор. Айде, аз ще чета. Здрасти, айде, как си? Какво искаш? BG Custom, мерси. Благодарим ти. А, искам картата и да ме закара за някой магазин, който се опитам да отрадам. Да. Или ми дай мисийка, да, примерно мисийка. Влади, кажи на Елена да скочи с колело от блок на GTA. Добре, хубаво. Ще скачаме с колело от блок. Само, че как ще го добутам аз отгоре на блока, и колело искам да знам. Ти какво искаш в момента? Кажи ми какво да правиш. Ами или мисийка някаква офлайн, или да ми дадеш магазин да крада. Иван БГ 200, мерси. Иван, благодарим ти. Каква мисия? Влади, я мялка. Не знам, ако ми е от офлайн. Просто дай ми нещо, тъй най-много ги стрепа всичките в GTA-ката и да не останат. Мазгиер, мерси. Мазгиер, благодарим ти. Чакай, че аз не видях докъде прочети всичко. Прозорчо казва много. Тук ти пишат Коте. Влади, кажи Елена да скочи. Добре, само да обмислим как ще качим колелото на блока. Нямаш проблеми, ще скачам. Мисля, че... А, къде е изчезна този звук? Мисля, че Ферач е българин, защото разбира какво казвате. Ами чудесно, още по-добре, много се радвам. Няма, въпреки, ние сме тук да се забавляваме, да така че на испански, даже си е забавно. Някой, ако да знае английски, руски, турски, ай без турски. Моята сестра в петък изкара двойки, а пък аз пък 4 шестици. Това е в трък. А честито Биг Бас. Никича, на какво играете? На PS4 ли? Да. На PlayStation 4 играем, да. Стримваме от компютър. Казва на прозорче с прибем. Fresh Meat. Джем, много заглушено се чуваш. Кой, аз или Влади? Защото ние ги монтирахме тези микрофони вчера 2 часа. Надявам се, че няма проблем. Кой се чува заглушено? Защото ти не си говориш на микрофона. Как виж, лапнала съм го. Даже там на третата сливица ми убила. Айде, че ти си, да, не се мести, защото то наистина... виж кой, той микрофона си е такъв. Той ти улавя директно като таковаш. Добре, стигнах, значи стигнах до джем. За много заглушено се чуваш. Там наситни си ти. И сега кой ще правя? Мисийка или ще скачам от колело? Казва за той. Сега би трябвало да е по-добре. Ето, лапам микрофон. Така, добре ли? А сега даже вече мисля, че ще ви кофти чак. Идеално, идеално. А то що са би, бе? Това е мисия, нали? Абе не ти е мисията, това върви там надолу. Надолу? Насам или надолу? Виж къде ти е синята точка, ели? И най-вероятно ми зад оградата. А, той пояс ли? Не е пояс, оранжевото. За ти си в мисия и тук трябва малко по-стигнато да такваш. Добре, и то ми каза да спра. И виж то спря. Това ще сложи каска. Добре. Май ще трябва да взема тъз колица, ако питаш мен. Най-вероятно и той. Да. Е, Влади, как играеш на PlayStation 4 и стримваш в компа? Благодарим ти. Тро, Макс, беги, мерси. Това, ако беше мисия, стана тя, когато стана. Еми, то не ти трябва мисии. Ти какво мисии?
Да, ти оттрепа той, хората. Да, ма той то запесна сега отгоре. Не отгоре, дай наляво, дай надясно, да ти само назад ли таковаш? Не бе. BMW как играе? Искаш с, ли да изкараш? С такъв? Не ста. Заседна пак един труп под гумите ми. Тези трупове днеска само под гумите ми пречат. Лоз да архитект. Не са за тия мисиите, ама както да е. Откъде от да взема колело и да скоча? Чакай да отговоря на въпроса, добре, че на прома прекъсваш 1000 пъти. Гледай си добре, играта. Гледам се. Има занимай. Искам добре да отговоря на BMW, че се стримва с Елгато, така нареченото, какво беше то, Capture. Което струва колкото един PlayStation. Тъй, давай върви си там сега. Тупца, взимай тупца, тупца. А, за той ето е на Валю, запазена поздрава, марка. Да, да. Той отгоре вече ще слага такова. Вече ще слага ерчи в кръкче. Ерчи в кръкче. Вземи колело и оттам скочи. Откъде е там? Ето, Валю казва, какво ме копираш. Тихо е и се смей. Викаш ли ми нещо? Добре, сега на къде да карам все пак? Ага, ще фаниш друг път. Дръжки. Ще фаниш. А ти къде бягаш, може би, с твоя куфарче? Не убивам. Къш! Къш! Убивай! Ба защо да го убивам? Нали не ми мисията да убивам хора? До сега ми обясняваш как да не трепя никой. Сега уби го. Ми хубаво ще го убия. Казах ти да го убиеш. Е, не може да го оцеля. Ще ти такова мисията. Ще ми я проваля ли? Ми тя е за без... какво искаш да ти пускам мисии, като ти даже не можеш да схваниш, че трябва да го убиеш този, да минеш отгоре му напред обратен завой, отиди го отрепи този. Но той дали ще ме чака да мина отгоре му? Това ли? Не е това. Абе напред ти е червената точка, бе. За какво ти е мисия, бе, човек? Червена точка, добре. Кажи червената точка с газия и лено. И толкова. Кепчерката, която има входно и изходен сигнал. Точно така не е червено. Между другото, даже много са кефе, че има. Защото предлага много добри настройки на контраста и на цветовете. Неща, които не мога ги бутна от PlayStation-а. А често мониторите те ни до някъде могат да се справят с това. Къде абе, смисъл, обработва картината. Къде си е гад проклята? Без да се забавя и то много, много, много добре. Чай сега, че полицията ни прича да участваме. Иван БГ, в момента стримваме от PlayStation 4, но имаме и PlayStation 3. Имаме, или да не ми да я продам и така. Защото имаме една игра, която е специално... Зумба, за... зумба. Зумба, да, с един колан и с мувови и я няма за четворка. Когато я измислят за четворка... Никола тога... БГ и той тупца, тупца, тупца. Фьючермен. А, кой е този Фьючермен? Биг Бас и той го каза Фьючермен. Не си мисли, че не съм го видял, Биг Бас. Видял съм го. Влади, не се ядоса един. Еме, нали? То как да не се ядоса, човек? За кое се ядоса? Спокойно е, човек. Какво ти става тази вечер? Пита Милина. Ма, кой се ядосва сега в крайна сметка? Кристиян Аце казва, ще ви последвам. Кристиян, ето, благодаря ти, защото ме кефите. Много се радвам. Между другото в YouTube канала ни, който тук в... Ама, че съм гати мислията. Какво правиш, бе? Вместо да ходя, човека, го набих за тебе, малко. Мисли за тебе, ти даде ами, каска. Нали знаеш, че бъркам копчетата един... с ходени и удрени. И без да искам го ударих и сега ще трябва ги набия зихи. Ти какво ще убиеш целият град ли? Абе, влез от колата и убия архитекта, бе. Ма, защо трябва да убивам архитекта? Чай ги потупам. Нали искаш емисия? Добре, айде отивам. Ма той сега точно трябва да го бия. Защото иначе не мога да се кача в колата. Сега ще му настъпа колянцето, ще му скъсам минискуса, давай, не, обърни се наобратно за моя колата. Валю вчера го измисля, защото играехме на Until Dawn, това тупца-тупца. А, така, последно, виж, виж колко красиво завършваш неуспешната мисия, виж каската му. Да, с един тупаник и падна, гати са катя. Айде, айде. Та, вчера на Until Dawn имаше един такова... Ама ти можеш да го пропуснеш този. С квадрат пропускаш, с хикс повтаряш, с кръгче излизаш от мисията. Ма не, то виж, разнообразно. Първия път си взимаш айде, каска, вари, втория каз... път вземи го биш, каската и третия път не газиш някой. Добре, няма да пипам. Та, вчера един телефон, там имаше разни такива работи. Деца мяткаха и Валю написа тупца, тупца. За какво става дума? I don't care. Какой ти? Е, не, пиши. Добре. Не, то, за тоя той не е бан, той е тайм-аут. Айде сега, качи са моето момче и нагази архитекта. Виж каква хубава мисия, да сгазиш някакъв. Айде сега напред и надясно дай. Давам бе, напред. Надясно. Чакай, надясно. Давай по-бързо, ще давам, вземат колата. Няма да ми я вземат.
И оне го видяхме къде бяга. Давай. И сега трябва да завием улево. Улево, още малко улево. Тупца, казва Милина и фичермени и някакъв... И кой да го правя? Да го нося в болницата ли сега? Не бе, вземи си куфърчето. Еми, що ни каза? Ти ми ги сервираш на супена лъжичка по-малко. Вземи си куфърчето. Е, там на заря някъде, там седи на пода. И куфърче. Сега не мога половин час да стигна до тъпото куфърче. Ми кажи, вземи куфърчето от архитекта, като го убиш, който и нещо по-малко, по-малко. Денис Бонев, ви спуснах ли нещо? Идвам от фитнеса и веднага пуснах много стияки. Мерси. Благодарим ти. Абе, Ели се опитва да прави мисия, ама... Правя мисия, ама тя не е невъзможно. Предполагам, видя просто... как излезе от колата. За някакво куфърче с портокали, им тия чингията. О, прекрасно, то си направо удари се едно две водки наведнъж. Гли, виж какъв танц прави елегантен. Ми, Влади ни ми казва, имаш един да трябва го убиш да вземеш куфърче. Ами първо качи за колата. Смарта БГ, здрасти, бай бай, трябва да вечерям. Приятна вечеря, ти пожелаваме. Инкремио, добър вечер, маниачета, добър вечер, Инкремио. Няма го твоя... Добър вечер, приятел, Инкремио. Критер до се още. Да ти има мисиите, Бели. Абе, ти остей са... Чакай сега, тя мисията ми... Първо, вземи си шапка, не ми казвам. Не шапка, това се казва каска. И тя като му нацепи един умърко главата... Без да искам. И пак провали мисията. После отрепа половината тук хора... Тихо сега, тихо, защото... Влади не ми казва, Марти, че трябва да взима куфърчко. Здрасти, здрасти. Хайде, тръгвай. А ако посвети PlayStation-а за продаване, колко пари ще искате? Никича. А, чакай, аз мисля, че не го дам. А, тя или няма го даде, човек. Докато не измислят зуба за четвърта. Тя го ползва само за една игра да танцува на ние там. Той сега този не може да се излезе от колата. Брейк танци. Нали, Биг Бас? Приби го този. Давай, айде, че полицията ще вземе тъпото куфърче, бе. Абе, айде, бе. Ей, те пак идват като хлебарки у нея, сгледай, гледай, какво стана. Сега пак не можах с куфърчето. Моля, той куфърче, толкова зли ти трябва, бе. На мен не ми трябва куфърчето. Изгубила си куфърчето. Трябва да го вземеш първо куфърчето. Ами аз го сгазих, ма не можах да го взема. Да пробваме ли ви писна? Не знам. Да не ми писне на хората, че толкова стои куфърче вече, че пети път сигурно ще го взема. Никича, и той колко пари ще искаш за PlayStation-а? Обясних, че аз щях да го продам. Аз PlayStation-а сигурно го само купих. Само за една игра. Още като се показа на линия. Четворката има в предвид. Обаче тя пък ми е най-любимата от всички. Коя? Стига, бе, човек! Защо пак го биеш, бе? Човека ти дава каска. Мисли за тебе, ти му изфраскваш един умрък. Ми, не, тъс ми се е. Инкремио се смее. Ха-ха-ха, без да искам. Знам го аз твоето, без да искам. Видя ли? Бъркам хикса с гъста. Ко бъркаш то, за кого спъна са из гръб? Не, ти тук, защото ще ме набият иначе те. И обикновено, той то си ядкат малодани и аз ще си кибертясвам, защото стоя. Обърни се, бе. Дръж се като мъж, дръж се на положение, извади му джигера, бързо, а така... Зато я кажи един виц, ама 4 реда максимум. Какво ти става тази вечер, Валю Съмби? Не бе, Милина, нищо? Спокойно, а, всичко Валю, и спокойно... Аз нещо изтървам тук. Забравете темата, отдай хикс. Добре. Айди тъс мисия да не я правя повече. Предлагам. Хора, кош кайте. Оф, имаш да гътнеш един човек, просто да взимеш куфърчето. Толкова ли е сложно? Толкова ли е сложно? Мисля да се изръсвам. Не взимай колата. Ама... Пиша да хода да го убия този адвокат ли, какъв е там архитект. Ама виж, че той иска... Ааа... Айде, взимай си. И шапка ли да взимам? Оф. Какво? Видя ли ти си ма прецакал с кола? Биг Бас, благодаря ти. А, видя ли? Тя просто била колата на този. Чакай, по-леко ти е. Ти го следваш. Да, качи се на гърба му. Ели, по-леко бягай. Не дей да бягаш всъщност. Мико, ти да го свалям, мога ли да му свирка? Абе, намали скоростта, ти го следваш, бе, каквото изследване. Що не се качиш на гърба му направо да го следваш? Той да отблизо. Взема, да, ще го взема и ще го изтървам. Мога ли му подсвирка? Как ще го изтървиш? Той да на 3 см. Все едно го свалям. Искам да му подсвирквам. Може ли? Хайде, Влади, да мина мисията и скачай с колелото, казва Анди. Добре, само прозорче, ако ви ме тайм-аутнете, ще ви сърцърди. Няма никой да тайм-аутне, спокойно. Ама ти пак спри да говори за модови. Да, модовите са... Модовите са мръсна дума, да, в онлайна. Те са забразнени, ние ако търсим, ще кажем изрично. И кога все пак да няма да и скоро. Вас? Той тук... Така, двама мисионери, казва за този виц. Добре. Се разхождали в рая и видели в... Ей, ти пак малко по-нечетен, не можа ли да избереш? Видя ли като единия се качил на близкото дърво и другия започнал да му се смее отдолу.
Не си ли чел в Библията, че в рая, хора и животни ще живеят в мир? Абе, чел съм, ама не знам ова дали знае, че сме в рая. Добре, ама сега те искат дойдат, кога да бра? Да ги бие ли? Или те няма да се... Инкремил, то Ели има само един човек да гътне. Тя всички други освен него ще убие, нали? А това е логика. Това е логика, да. Тихо-тихо сега, че дойдоха. Взех куфарчето. Взе ли го? Ето го. Вземи сега кола и бягай. Знам. Ама по-бързо бягай. Еми, той ми най-бързото, не виждаш ли? Ето това ми най-бързото бягане. Чакай, че се блъснах в оградата, най-бързото ми бягане. Айди, готин, давай. Мелина ще го четим, че се бъзикаш. Дай, бягай, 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 бягай. Може ли модератор? И се смей. Айди, давай сега. Май успяхме с тъпото куфърче. Ще моля модове, да видя, какво има вътре? Инкремил пише, модове, това все едно говориш за зона 51. Още по-страшно е да знаеш, още по-страшно е. А къде е тази зона? Там са намесени, не само, ние установихме днеска, че за да си модератор, при нас трябва да си иллюминат, след като ние сме го заявили, че търсим такъв, с иллюминатски наклонности, да знаеш. Наклонности. Мариан Гот да ти казва... Да си пада по иллюминати. Ти казва, здрасти, Ели. Здрасти. Как си, Мариане, днеска? Биг Бас, бягай, бягай за живота си. Той прави, Ели, ама... Бягаме една... Ти трябва да загубиш и полицаите. Не дей да караш по права линия, дай ляво. А, това ляво ли беше? Той е моето ляво, да. Ми видях, че по-широко. Трябваше да ти кажа дясно. Да, тя Ели не знае посоките, по принцип. Тихо си, аз знам ги. Щом толкова иска да се бие, да играе кеч, Никича. Нали? Тя, между другото, Мортала много добре, много ѝ харесва. Психиатър казва на пациента си, че провежда елементарен тест, за да провери нормалните човешки реакции. Какво ще се случи, ако ви отреже лявото ухо, пита психиатъра. Няма да мога да чувам, отвръща пациента. Ние ще чува. А какво ще се случи, ако ви отреже дясното ухо? Няма да мога да виждам. Защо? Защото шапката ще ми падне върху очите. А, изгубих полицията. Може и да успея с мисликата. Давай, читай пет реда, така че да са по-лесно читяеми. Наистина, дето вика Валю. Ели, защо като завиваш си въртиш и контролера, Мартин Геймът? Как контролера? Аз цялата и тъй залягам, ти да не видиш, как карам самолет? Сигурно си мисля, че може с тази функция, дето, нали, в джойстика има такова сензорче за жироскоп. Случайно пък знам как се казва. Не, тя просто така. А ти виждаш ли, че с дясната ръка, с лявата ръка е фанала дясната част на пада? Е, така се кара. Тя не може да кара, така аз не мога също, не може да кара нормално, нали? За каране, да. Виж за ходенето. Ама пък при ходене бърквам копчетата, сега си ходен. Чай сега да не объркаме пътя. Не го объркахме. Ей, ще го добутам той куфърче, ама искам да направя едно дзак, да видя вътре кой има. Инкремил към Мартин Геймът. Абе, не питай. За кое бе? За джойстика най-вероятно. Милина Коти, може ли да стана мод? Милина? Такова, тя казва, че е такъв иллюминат с око. Добре. Зато гледам го, то не е та сори. Ко гледаш за това? Не те разбрах. И аз. Валю, да, ама... Валю към Мелина. Не, защото нямаш тупца, тупца, тупца. Зато Ели го е на. Мартин Геймът. Уоу! Сигурно за джойстика. Мелина към Валю. Да, ама нали... Това е твое. Не можеш да го копираш, така е. И Никола пак се пробва. Тупца, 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 фьючер мен. Ще ям човек. Прозорче, ако ще ядеш човек или просто ще ядеш, казваш. Как карате така? Не питай, нали виждаш? Тя перфектно си кара. Особено обратните завои, аз иначе пък и толкова с няма да мога. И успях тъпото куфърче, сега ще дой някой ще ми го вземи. И само деца бъхтих Биг толкова. Биг Бас казва, така се държи контролер. Айде, слизай. Взимай за кофър. Първи път виждам момиче да играе GTA 5, казва ProSkater 12. О, ти тук ще видиш много неща за първи път. А да карам танк? За първи път... Като си взема танка, ще видиш. За първи път как се държи джойстик на Sony. Аз очаквам скоро да ни пишат за нова разработка за Ели. Сега, може би трябва... Инкремио пише, вместо око чух сокот. И се чудя, Влади, какво иска да каже? Успяхме. И сега няма да ни покажат сокот. Кой има вътре. Добре, добре. Сори, че кашля, малко съм болен. Да, натисна. Ма се оправям. Да продължа, нали?
Това означава друга мисийка. Спокойно, Никола, спокойно, Валю. Остана, бе. Спокойно. Нищо. Човек ще ям. Е, добре, яш си го, бе. The Hyper, мерси. Благодарим ти. Милина, какво толкова е написал сега? А, Милина, ти много обичаш да се вреш на всякъде. Много така ти интересно. Де ще ти таковаш? Кво е? Не, ей, прозор, не, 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 с прозор. Това ли ме питаш, видео? Писито не мърда. Не мърда ли? Кой казва? За то е. Той е аутисто и писа също като куче. Нали? Ми гледам тук телефона. Мърда ли, писо? Ами, танка ми слабо с син Кремио. Как да не го спомена този танк? А, с него се чувствам най-добре. Елена кара по най-странния начин. Никой друг не кара така. Ели, а виж котката ми, мърда ли са? Затваря ли се очите? БМВ се смее. А? И стана черно тук. Какво да натискам? Хикс. Ко знае, че той нова мисийка или не съм? Не бе, запаметява ти просто бе. Да, една нова мисийка. Да, и аз за първи път виждам момиче да играе GTA, казва Никича 7-6-3. Ще е най-хубавата игра за сега, защото може да си правиш код си искаш. Почете. CSGO Master BG. Благодарим ти. О, на точното място си дошъл. Ища, за CS ли? CSGO Master, значи някакъв професионалист. Ако видиш един от записите, BG Warrior 04, благодаря ти. Ако видиш записите ни в YouTube канала, там където Ели е терорист, ще видиш нови техники, дето са вика Twitch, нали, идеята му е. Аз то защо само го гътна сега, де? Исках само да застана. Видяхте тях ли колко не елегантно да и нежно го помилва? Не ги убих, виж двамата. Да, но човека сигурно умря от страх. Мишот, не ми даваш миси. Дай ми мисик. И като оная там с куфърчето. То като филма Ронин. 3 часа се гониха за едно куфърче и накрая не разбрахме кой има в него. Направо. Здрасти, Сониче. А, Милина казва, да, мич, как? Деца ври на всякъде. Криси, аз играя GTA и Никича. Давай, Криси, а дед много момичета играе. Да. Не ме ми харесва, защото има свобода да правиш каквото си искаш. Когато не си на мисия, еде. Моя ходиш на шопинг, моя правиш... Коти проджа, котката ти е щупена. Почти. Защо? Защо? Ами днеска, хора, малко ми е едно такова, нали, странно, защото леко съм болнав един такъв. Влади? И не си отварям толкова с устата, като преди. То сега, що идва точно срещу мен, не може би, защото съм в насреща. Бързо оздравяване, казва Биг Бас. Благодаря ти много. Ей, Сакън, ели за първи път се справи сама с черния екран, Инкремил. По да ни ми е урок, да си плюя, да ни урочасвам. Чак се завидях. Оздравяване. Припомня, Криса, че се пише со. Берка, здрасти. Как сме днеска? Здрасти, Берка. Чакай, че сега този казан малко прича. Мисля, че тук беше фешано. Даже ще отида си на пазара. Трябва да си раздвижа гласа малко, зато и прави такива странни работи. Здрасти, Коти, беги варен, здрасти. Чакай малко, чакай, че ко ми дойде на къл. Трябва да си сменя името. Искам да веда. С какво име ще го откажеш? Искам мечето или мастията, казва за тоя. Много ме радва, като кажеш мастията. Не, не телефон. Ама нали сме Коти Project сега? Малко от време на време хората да видят. Може ли този да пробва тази зелената рокля, защото ми се е? Не може. Що? И добре от целият този битак, тук е точно тази кирлевата рокля ли се избра? Сбери си нещо друго. Други рокли може ли или не по може? По принцип, Майкъл, ние за такъв магазин. Трябваше в по-такова. Тоест не може да пробвам рокля. Берка казва, бях... Прецакана съм. Сега бях турнир по CSGO и загубихме. Браво. Ама не, браво, че си бил, пък лошо, че си загубил. Сори. Аз не съм обвързан, ама от малък искам да пиша на стрима. Кой са рекламира? Никола БГ. Добре бе, пиши бе, няма проблеми. Тук съм, тупци, тупци, Гоша. И се смей. Защо трябва да се смениш името? Тъй не разбрахме, Сониче. Отивам да ям чао. Милина, приятен апетит. Приятно бон хапване. Апетит. Да. Айде, ще ги купим. Денис Бонев, гаджето ми, като и дадох да играя GTA, а 5, уточнява, веднага тръгна да обира магазини и да оздравяваш Влади. Е, тя твоята приятелка най-вероятно знае как са такова хваща джойстик, нали, което е най-важното за начало.
Сега се обиждаме. И ти благодаря. Абе, добре, аз там потници изложили, пък вижте какви вълнени пуловери, като решат да си купа нещо. Инкремно. И ми ходят на жапанките. Не знаех, че гласът се раздвижва. Еми, ти много неща кой не знаеш. Кой се раздвижва гласа, да? Аз преди малко правих... Ти гледай да ни паниш мускулна треска на гласа с твоите раздвижвания. Аз по-добре да гледам да не си оплюя микрофона, че като го правя, той и... Добре. Айде. А тук чорапчета ли има? Кой има? Кой има в твоите шланчеви? Аз и на кирилица мога да пиша. Кирилица най-вероятно. На кирилица мога да пиша. Ааа, ето ги. А, добре. Добре. Кой, кой? Тос. Ами, ми аз имам слаби оценки, казва Биг Бас по-български. Щото ме наричате Сониче. А може ли да си купя джишек? Не може, но. Я да пиши сега пак. Как трябваше да ти го изговарям? Верно е. Ко беше то е? Влади. Имам нужда от помощ. Влади. Е, Ели, кажи. Как да си извада? Искам да застрелям един джишек. Да го спукам. Ама няма оръжие никакъв тук. Ими, явно няма. Е, Ели, да. Героят ти, чурбаджия ти го... Е, чурбаджия, ти го вкарваш в някакви кошарски магазин, нали? Инкремен, аз ти викам. Берка, аз бях в... Аз бях един срещу пет, взех четиримата, ама другите двамата... Другия... Влади, я че ти малко по-стегнато. Въя главата ми я уби, щях да ревна. Ей, ма, то... Та, че Берка, тъй го и написал, аз тъй го чета. Ели, аз да. Ти ям... Мартин Геймът. Ели, аз ти ям във формата на кисело мляко, защото ям кисело мляко. Елена. А-а-а. Влади, докато стопля. Малко, ама на време, разбираш ли? Човек, днеска съм на... Знаеш колко... Гарга, беги. Гарга, здрасти. Ти пак ли са записа? Помнята или си друга Гарга? Не, просто ми хареса Ника. Не бе, то аз помня една Гарга, ама може да е била друга Гарга. Е, че то само една ли има? Ти няма, то няма само една Гарги, да. Млади, ще ми даваш ли мисика? Днеска съм на толкова много километри. Тунинговах се за мисия с нови главата. Гащи. Чуля? Опа, на този камион не му е влезе тук. Айде, дай една мисика, аз да ги прочета малко. Един виц. Дай, аз ще го чета този виц, ти ми направи мисия. Соник Хекс. Значи, като видиш Сониче, няма че ти е Сониче. Ще кажеш Соник Хекс, чули ме? Ето. Абе, ти чуваш ли ме, който ти говори? Всеки ден играла с Гошо, един ден Гошо ритна от топката на едно дърво и тя се качила за да я вземи. И се видяли гащите. Гошо и казвам, виждам розови петна. Тя се разсърдила. Следващия път тя се събула прашките и пак... Тя се събула прашките и пак е ритнал и тя пак се... Качула да вземи топката, видяла и се дупито и Гош казал, виждам два домата с дупка по средата. Той го разправя, Andy Games. Валю, не знам за кого се разправяте за Сони, че? Инкреми Овлади да чете смислено. Все едно да кажеш на Ели, обича CS. Ами да ти кажа, Инкремио, след вчерашните две игри, CS-а ми се издигна в очите. Мисля, поне поведнъж на седмица не, да играе. Хора, днеска съм пътувал до Варна, Сливен Варна, знаете колко казва на Анди, вицовите да не са повече от 5 реда. Джем казва, аз ще ям кебабчета и принцеси. Мускулна треска на гласа. Той дед преди малко го казах. А пък ти, Джем, не разправи кой ще еде сега половината са ослюнча, тук ще взема нещо да им стане. Не ги дразна. Къде си казва на Джем, не спами. Това мисля да ти пусна, бе. Вети едно и също. Де да знам? Такива неща не правя, казва Гош. Не, тая си мисля. Какви неща не правиш, бе, Гош? Аз явно съм пропуснала нещо. Защото той Влади тъй чете, че направо... Едва ме разбирам кой ко казва. Ми да, то... Умотан, играй, умотан съм, умотан а това съм. На английски, какво е Денис Бобев, дед го пише? Какво да играе? The Third Way. Тото и за първи път го чувам. Вижте, отивам на бизнес среща. В момента най-вероятно. Мисля, че много добре съм се барнал. Влади, някой пермабан на прозорчо. А, такива банове, моля, не слагайте, защото трябва после... Dinosaur in town is about to get fossilized. What are you talking about? Look, the movie's nearly done, so if the plug's pulled now, the investors, meaning us,
Давай, де, че нищо не правиш. Издигна ли ти се CS? Да не си пишеш там нещо си. Моля ти се, че ти ги наред неща, да. Издигна ли ти се CS? Ха-ха, Ели, ти вече култ ли ще му правиш? Кремо. Ами не, не, култ чак няма смисъл. Вече е по-поносимо положението. Да умра 300 пъти. За 5 минути. То схватава нос там под мишница, е някаква тавица. Завица си или Гош? Аз го пропуснах това. А, защото се казват Ели, Ели. Не обърнах внимание. Не бе, не бе. Ели, моля те, кажи ми кога стримваш, защото си много забавна. Мартин... Благодарим ти, Алберт Уайт Таберка. Уит. Добре, добре. Ще го прочита, благодарим ти. Благодарим ти, MLM69. А Мартин, в тук профилната страница можеш да намериш кога стримваме и много други информации. С YouTube канала ни и там още работи. По принцип, всяка вечер от 8 Спас до 10. Петров, здравей! Валю, кой си банал, бе? Предупредил някой 6 пъти да ни спами и така и така така. Влади, оправи прозорчо. Инкримил, абе, затачила си го вече. Предполагам, за CS говориш. Чай, че тук ако трябва да събия нещо. На то с какво му стана? Нещо му казаха. Сигурно са му казали, че гащите му са много грозни и не му отиват. И той се разстрои. Чакай, че обърках копчето за ходене. Както винаги. Айде де. Абе, ти за Инкремил прочете ли, че си го затачила вече? Да, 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 че това наред между тя, другото. Ние, ама думи ги измисля, аз го знам сега, нали, какво значи, ама много готино пише. То няма нужда да и четем никато, ще разберем кой го е написал това. Чакай, че. Ами ти просто ги чети все пак, ако обичаш. Нали? Знам, че си уморен, ама можеш да пробваш да четеш. Иван БГ 200 пише виц. Костенурките нинджа се бият 4 в 1, защото учителят е ми мишка. Сега тук някъде трябва да мина. Не точно. Така, ама горе-долу така. Около така. Като казах около така, се сещам за... Един бояджи отива при някаква женка, ще й бояджи в апартамента и тя. Ето тук в кухничката искам жълто, ама не точно жълто, ами около жълто. Прост скейтър казва, покажи как се показва среден пръст. А, тя знае, бе? След това, не, в играта не знам. Ди, ще умрат много хора, ди. След това отива да спава на тя и казва, пръст, искам спава. За Ели значи да натисне всички бутони. Да ми е розово, ама не точно розово, ми е около розово. След това искам банята да е синя, ама не съвсем синя, ми около синьо. И бояджата седял, седял и казвал, абе аз може ли аз вас в... Няма, няма. Дупенцето, ама не точно, ами около него. Инкремил казва виц, на бизнес среща да видиш човек с боксерки на ягодки ще стане само на стрима на Коти Project. Той е специално, и между другото специално отиде да си ги купи тия гащи преди срещата, за да се появи на срещата. Спас така. Петров, защо ти е влана? Ами... За други игри. Аз играя с него в YouTube канала, може да видиш един от мен записан клип, просто той ми оставя Ели кът време. Не мога да кача другите, ама наистина ще ги кача. Но искам... При нас, както виждате, искаме нещата да са наистина добре направени и тогава да ги покажем не някакви половинчати неща. Аз... Стига за обяснява, че ти нарез коментар, че аз имам така теория, като не можеш да направиш едно нещо, просто не го правиш. Влади? И като си готов, тогава... Чити. А? Чита, чита, аз съм... Защото те и сигурно съм, че са минали 3000. Котарак, за да не спиш на работа, аз отговорих на Гарвана, че няма. Добре, че нямат условия в тъс мисия да закараш колата здрава. Тогава никога нямаш. Това ще кормило да за коя игра и ако имаш. Опа. Кормило, имаш ли ремарке? Това... Не, обаче има педали, има и скоростен. Това е много спешъл вулан, много спешъл. Даже е къстъм вулан, няма нищо общо. А тази точка сега ли трябва даже да бъде? Даже не може да бъде купен. И тази точка изчезна, бе, хора. Всяко правя. Ай, тук вътре... Синята точка ми изчезна, аз стигнах до местонахождението. Ами там спираш ли? Значи като видиш точка
Не, нямаше жълта, стана на синя. Да, ли спираш? Никола беге, ами не разбрах кое... Ти си гледа да играта. Да ми е ясно, правя нещо, което да е... Да забърни... А, не разбрах. Добре, не? Прочитай ги. Спокойно, хора, не се карайте. Смейте се. А, сега се зачудих защо е ли не си... А, прибива, бе? Той сам се прибива. Не си ходеше с твърдените гащи. Аз отидох да му купя специално нови на той. Обаче... Сега трябва да стигна до синята точка, ли само ми кажи за мисията. Влади! Да, спокойно, хора. А? Влади, каква ми е мисията в момента? Къде ти синята точка? Е, че те... Те докато ме пуснат, те сме убиват, защо така? Не те убиват, бе. Ням... Къде ти е синята точка? Ми и там. Трябва да... да слез синдей да мърдаш. Секунди. Добре. Виж, виж сега. Той само си ходи. Ей, Никола, тука. Спокойно, Валю се знае работата, спокойно, я... няма проблеми. И сега какво трябва да правя? Успокойте се, смейте се. Може ли да ми кажете какво да правя? Че ви туди храстите. А вас има лукаруца. Ви се смее Никича. Ей, тука па стана още по-зле, Влади. Работата. Ми той като не ми казваш какво да правя. Пепси 981. Здрасти, е, Пепси. Е ти до сега, че ти сега не ми казваш. Добре, айде, че да ми... Да ми го изкараш ти? Абе, натисни скип там и не се занимай, дай хикс. Представи си, че си взела колата ти. Ай, чакай. Вас има лукаруца. Чакай, аз той съм го чел. Добре. Играй си играта. Давай, почвай. Трябва да избягаш от полицията. А мога ли да ги стрелям? Не и знам. Да ги убивам? Моли, избягай, бе, Ели. Моли, избягай, бе, Ели. Ти трябва да я следиш. Значи тя къде отиде с Моли, а? Ми, тя отиде тук и ти сега трябва да бягаш от полицаите. А, май, застрелях там нещо си. Опреш, бе. Абе, де да знам и аз. Не питай сега. Дай, вземи самолета, ако искаш. Не, чакай първо да убием, оня полицай. Или имаш три звезди, бягай по най-бързия начин, иначе ще се провалиш не то самолет, он с другия. И защо не ми казваш на време? 8785, ами този самолет е картонен, няма го взимаш него. Добре. Благодарим ти, Веско. Абе, влез Иванчо вътре, отива на Даско и щупил прозорец и му викат родителите. Не мога да се кача в този самолет. Еми, не знам. И той е картонен. И той казал, и че майка му е блъснал трактор и баща му и той също. Ти коп правиш, караш трактор. Имам трактор. Да, да, Спас Петров, благодаря. Този го знай ми. Трябва да следиш синята точка. Да, ли, ама то... Кога да ти говоря? В нас има ли каруца? Пише пак Никича и се смее. Иван БГ 200 Виц казва. Една жена отива на работа с синьо око. И я питали какво е станало. Дали нещо не е ожилило, тя отговаря, че една оса и кацнала и баща я убил с лопатата. Тя е синята точка, казва Инкремио. И в момента ли е синя точка? Не. Тя е изчезна отдавна. Ама в момента има и червени и сини точки. Хриси, то, помните ли ме? Е, че как не те помним, бе? Ти къде се губиш? Аз дефилирам тук. Какво правиш вчера? Не дойде да видиш Doom, не дойде да видиш Until Dawn. Добре, че сме ние да направим по-забавната си игра, че то очакахме убийства. Ние не сме свикнали на игри дете или да ни почнем да убиват 200-300 човека. Каквото е едно убийство за 2 часа, то не е нормално. Нещо, котките се барят там. Ей, убиха му. Сега, а можеш ли да ми кажеш какво точно трябва това, да направя? Ели, това твоето не е във форма. Два пъти за няколко секунди, казва Гошо. За кое, бе? Че ме убивам? Ха-ха-ха, като да, чуя Влади да каже, че нещо е картонен, се сещам за мама, как ми казваш. Не аж това, то е Акано. Акано, да. Денис Бонев, зелената точка. Сега пак точка. Зелена точка. Къде ги виждате тези зелени? А, ето тая точка, сега трябва да я гоня. Ето, да. Еми тя тук отиди отясно. Ама надали трябва да убиваш? Не Няма знам. Да я убивам, бе, само ще я гоня. Най-вероятно. Ме той тос не ще да бяга, вижда. А, ми той тос умря, бе. Влад, пускай пак вътре. Играта, че ми стана интересно след първото убийство, Валю, пиш. За вчерашната игра за Until Dawn. Та е ля. Христо, ами съжалявам, модератор съм в един стрим. Не. Е, няма проблеми. Не. Важното е, че точка дойде... Точка зе, че влезе в това, турбините на самолета и се взриви тая точка. В смисъл, пя се на кълца там.
Бъди базуката. Добре, де, пробвай го тос, пробвай го тос, ако искаш. Не, виж, сега трябва да гоня една точка, а пък тя взима, че влиза в турбините на самолета и стана на кайма. Та е ли? Един човек, да. И аз какво да го правя? Той се намлява, тре. Еми, взема един чувал и събирай. Да му прича да влезе ли? Какво трябва да правя? Искаш ли да видиш? Не, убия докато таковаш. Бягай. Трябва да таковаш, трябва да избягаш от полицаите или... А с какво? Оф, ми, добре, виж самолета, то с картони няма. То се картонен. Уби го, де. А, да, махни си хубавия пистолет, що да им го убием с юморци, нали? Ими... Денис Бонев казва, бягай. Даже с нож ще го наръгам пред другите полицаи. 763 пише виц, една блондинка влиза в магазин, иска да си купи блуза. Ама няма пари. И магазинера казва, че може да плати с ти. И тя казва, добре, ще пратя баба. Смарта БГ каза вечеря. Къде имам оръжие, аз по дяволите? Да, добре дошъл отново. Влади, отивам да си сипе етър. Кони, Криси, етър, ама алкохолен ли? Инкримил. Е, значи бегай да не те гътнат. Да гони, бе, ето Инкримил ти казва, значи бегай да не те гръмнат. Ми добре, бягам. А така, уби ги и вземи една... Добре, уби тия от тук от ляло, ма те ще убият. Виж, ели, уби някой полицай и вземи полицейската кола и бягай с нея. И разгиле, можеш да ми го кажеш по-рано. Да. Например. Да. Добре, чудесно е, че все пак ми каза. Чай да ведам, аз съм с някакво фалшиво пистолече се. Аксаково, здрасти. Ти от Аксаково ли си? Аксаково. Гошо, тя не е мъртва, просто я отвлече ония и той ще тръгне да я спасява, но зависи от вас дали ще я спасите, защото може и да умре и да, и да оживее. Ясно. Влади, прозорчо не спря да ми пише да го оправиш. Пише Гошо. Криси, безалкохолен и се смее. Той е алкохолен етър. Има ли изобщо? Има бе, Влади. Има ли, каква бе, пик, Влади, най-вероятно. Не бе, аз не пия, ма мисля, че имаше... Най-вероятно говори за сайдър някакъв модел. Не бе... Какво алкохолен етър да гони? Ама и събъркам с нещо. Чай сега, къде съм аз, къде си ви, аз от дина мина? Не етър бе. Не от кога. Кобиш то бе. Сайдър, друго... сайдър. Не бе, едно друго питие бе. Швепс. Не бе, едно българско такова. Как се казваш то бе? Не ракия. Естествено, аз се сетя с дума. Нещо друго беше. Не ракия, аз се сетя. А, кобиш то? Не знам. Селски сайдър. Не бе, не бе, едно друго пак силно питие. Силно? Да, не е вино, не е ракия, друго. Не знам. Уф. Силно. Някой ликьор, пелин, някой бе, пелин, бермут. Бе, пелин. Аз се обърках типа, с пелин бе и кремило. Пелина е горчиво нещо. Не, че аз не съм пил такова нещо, ама... Пелин. Си пил. По-отвратително бе. Горчиво е. Сега с тази кола въобще не върви, тегли само ляло. Но ти тези полицаи се излагат с някакви супер ментиливи колена, правилно? Гошо, кажи му да спре да спами и тогава. А хора, ви коса разправите само? Беги къстън джин, зито е сайдер. Да, уточнихме го какво е. Пелин, пелин. Не, с тая кола няма Гошо, се излукна на четвърти клас, как, лапе, как да му кажеш? Е, така или иначе Гошо в момента няма как да напише командата, защото искам от компютъра да напиша, ни от телефона тук. А дай, бе. Аз ще пия алкохолна, без алкохолна. Ама с малко алкохол лимонада. Никиче, добре. Инкремил пелин, ха-ха-ха, от етър на пелин отиде. Айде, да бе. Ти имам логиката, бе, Влади. Ама, добре, виж сега думите. Има Е. Най-вероятно в неговата глас. Има буквата Е. Чакай малко сега. Чакай, че... Айде, айде, стига логика. Много философства. Чакай, остави има една секунда. Има буквата Е, друга буква има ли? Няма. Няма, само... Еми има буквата Е, има логика. Свързани са двете неща, край. Влади, стига си... Валю към Гошо, кажи. Нищо. Ами като порасне тогава, Елин Пелин, казва за тоя. Христо, бронирана трябва да е за Ели. Не, то трябва и танк. Ти какво бягаш с този автобусче, бе, човек? Нямаше друго, полицейска кола счупена. Що не за някой... Какво да взема, кът няма? Бърза Пиша ли кола? Да бягам? Ама, Влади, изневерих с... изнервих се... Изневерих
Слушай, ти, Влади, коч, ти направо просто може да вкара хората в такъв филм, вместо изнервих се, изневерих. Ама Влади, изнервих се, той сам пише моля, моля. Кой ти пише, кой на кой изневерява сега? Разкажи филма, че изтарва. Ами там един прозорчо, много пишеше разни там работи, и Вали го банна и той сега пише на Гошо много, много, много работи. Прозорчо. Ето Ели да вземи решение, кажи Ели какво да правим с прозорчо. Ими, анбанете го, ама му кажете, че следващия път ще му и трябва анбана. Стивън БГ, здрасти, как сме? Задъра, може ли да играете играта с... Какойто? Многото точки. Тодор 35. С. Играете с. Можем. Тая котка и като пантера, пантера. Айде, гумата спуках тук. Никича, това си е Коти Проджект. Къде да ходя, бе, Влади? Казвай. Трябва да загубиш полицаите. Да, това де, ти е ма, мисията. Ма искам някакви магистрали. Аха, аз да ти, ми... сега да ти ги лея ли? Да. Да ти ги асфалтирам. Искам магистрали. Чу ли е сега... Кремил? Тук като вляза в той задръстен от нашкът ма натисна коса. Кво? Коса смееш, тук знаеш кой ти Влади, с кого изневери, пита Гошо. Инкремил, то по тая лойка, койка, като са свързани. То много неща са свързани. То с лойка. Дори я знаеш ми лойката. Сега ти се свикнала по нея. Тука ми как тясно? Да се запиша за мод? Стивън БГ, когато търсим такива, ще обявим и ще го знаете. Как да се изнесват е с полицаи, бе, да. Прозорчо, БГ, is no longer banned from this room. А, Валю, ама можеш ли да махаш банове? Да, бе, Валю, някой може излага, всичко. Някой ме излага, че модераторите не могат да махат. Валю може всичко. Той е иллюминат. А, той е иллюминат, ясно, да. Следващия път му слагам бан отново, ако не спре. Да, съгласен съм. Тодор, ехо. А, Прозорчо казва ехо, бе. Тодор 35. Те с пакът се засилват. Вижте ги какви са смежникът се засилват. От вчера ли е Тодор? Какво от вчера? Той да, предполагам, знам какво би искал да кажеш, ама за коя игра имаш предвид? Бой, Влади, днеска само си говориш. Не, той Вали го пита така заплашително и написал един много страшен въпросителен. Инкремил, бе, Влади... А, бе... чакай, бе. Айде прочитай, Влади. Можеш, ама, вярвам. Виж сега какво... Виж как се заклишиш. Виж какво изречение написал Инкремил. Бе, Ели, Влади, да не ти е Бойко Борисов. Тая котка е като пантера. Ай, да, разбрах, Никича, да, като пантера. Истинска котка, ха-ха-ха, спас пътам. Давай истинска, аз си говоря с нея. Тъй сега моля да избягам на полицаите, като плувам зараза в полираоти. Прозорчо, здравей отново. Дали ще мога или ще ма гонят? Дони Беге, Дони, благодарим ти. Смисъл, дали мога да прецакам полицията, ако плувам? Това ми е въпроса. Не мога. Сега аз играя GTA 5 онлайн, пише Смарта БГ. А, мисията фалшива. И ме ти на състезание гледам, че Ели е по-голяма издънка от мен. Кой това? И... За кое? Смарта БГ. Не, тя това е стила на Ели. А, на състезание, дай, чакай сега. Дай. Джойстика ли? Какво натисна? Хикс. Можеш, добре, както и да е. Влади, нека отиде в планината, по-добре на нея и градът. А, и за нея и за града, да, съгласен съм про скейтър. Добре, защо не закачваш тук? Айди кача са. Еми не може. А, можа, бе. Ам преди той, що не можеш, бе? А, да откъде да знам? Давай бързо. Давам. И насуша си. Газ. Казах ти, че се насуша с горните бутони. Чакай, той самолета да пали като кола. Ето. Управлявай с горните бутони. Съсел едно е... Не са изджасквай, крилото. Чува. Дигай. Water cool, 55, мерси. Аз хубаво ще го дигна, ама как ще го приземя? Влади, написах ти налично много да важно нещо. Добре, затова е наистина съм в състояние в момента да видя. А, налични не мога да ги чешем сега. След почивката ще мога да прочита. Айде, зави Елена. Сега във водата ли пак да се изцопам? Как да го приземя? Сега мен обвинявай, пише Кремил, че не можеш да го прочетеш. Ама много, много хубава изречение ми пишеш. Ти тъй ги, Влади? Сигурно ги мислиш, зато и тъй рядко се изказваш. Ма ги мислиш доста време, кажи. Как? Да отида... Първо гледай да виждаш... Да го правя нагоре, нагоре, давай, нагоре, нагоре. Давай нагоре, още, давай. Ай, сега гледай... Ама, опри го малко, е, с гъбата!
Надясно дай гъбата. Дай нагоре гъбата. Сега карай нататък. И къде да го приземя? Карай, няма да го приземя. Защо? Карай напреди. Ми няма пък, ще го приземя, ама тук... А още те гонят полицаите, да, бягай, не? Мисията ти да таковаш. Добре. Влади, на коя чашка си, че ни, да не варят дрегера? Гошо, на много километра съм днеска, бе. Ходих в Сливен, Варна и се върнах. Хора, изваждайте найлоновите турбички, карам самолет. И то, като караш много, нали знаеш как е, си едно си пил. Влезте в онлайн, плиз, пише Никича. Възможно. Какви икони, бе, Валю, и се смее Криси? Цели, прозорчо, цели. Страх ме. Що, бе? Спокойно, прозорчо, идеи. Просто кажи един виц на три реда. Айде да те видим сега. Ето, казах ти какво да правиш. Не, Денис никак. Бонев, моля ви, играйте The Third Way. Свършвам и тока. Денис Бонев, напиши ми, моля ти, са играта на лично. Защото после ще изтърва тук в коментарите и няма да я запомня. Аз трудно помня имена и цифри. Нали? Толкова излиза. Тъй. Спас Петров, покажи котката на фейскама. Ето! Това е на Ели стрима и тя се показва. Добре де, ама! Така. Не. Дай нагоре, ти трябва да загубиш. Та сам. Ами той самолета ти явно нещо сдади багажа. Да. Удрява ли са нещо? Не, как да като паутирам, искам да изкоча. Хикс! Ама защо изкочи на 2 метра от земята? Защото не знам как да изляза от него. С хикс, аз пък с триъгълник. Не, аз дадох триъгълник. Първата ми мисъл беше за триъгълник. Дай квадрат сега. Ай, дай квадрат. Сей, но се справя. Ще се представим, че се справя. Тъй ли? Аз не мога да си го представя той нещо, да съм се справила. Представяш? Смарта биге, вали окей. Квадрат. То абе, Влади, аз пиша каквото ми е на душинката, казва Инкремил. Влади? Да. Хикс. Няма. Хикс. Ти ми каза квадрат. Тодор 35. Да. Не, ти си го даде. Играта, дето играхте последно вчера. А, Intel Down? Двигателът ми пуши, да, видях. Intel Down... А, ясно бе, даде. Аз зато и знам, че думата П. Ето. Двигателят ти пуши, какво? Да направиш нещо, искам аз да чета малко. Може ли с глупости? Какво е това, завислен? Е, да няма такива смисъл... Нецензурни думи. Да, защото аз ще ги цензурирам. English? Пита Cordier 406. Little. Maybe. Yeah, no problem. For English, but our stream is in Bulgarian. We are from Bulgaria. Влади, днеска много се обясняваш, ама толкова много. Ама то ти зарежда така или иначе. Хора, да не може да ми изчетиш нещата, не може Ели, да обърни внимание, само философа. Ели, когато си в мисия, не можеш да си те задаваш нещо. Трябва да излезе от мисията, да ти зареди офлайн режима и тогава аз знам защо не ти обръщам внимание, ама ти не можеш да го разбереш. Ами накрая ще те цапна с той нещо, аз имам втори... хората няма видат. Аз имам втори джойстик, тъй че спокойно. Цъпни ма. Така. Валю казва yes. Абе, наели, докато ни се взриви самолета, няма да го остави. Еми, тото и се случи, хикс. Не, аз исках да чули? Го паркирам цивилизован. Ти се бавиш даже повече. Виц, казва Никича. Ма това не е мисия, спира. Това е каране на камион. Ама сам. То трябва да излезеш от една мисия. От онази, разбираш ли? Няма как да влезеш от мисия в мисия. Виц, ей. Добре, аз си прочета вица и без друго ще го прочета по-добре. Като не разбираш... Полицай спира жена и казва да духа и жената отговаря, свалете сега ще ти полицай. Дупките на дрегер. Свалете си гащите, полицаи, ето казва, явно полицая, казва, дупките на дрегера. Гошо, мисията фалшива. Джим казва, мисията пастец. Пастет, да. Аксаков казва, браво, мина мисията. Минах я. Това не е вярно. Влади нещо накара тук да изложим, че съм успяла. А сега какво трябва да правя? Каква ми е мисията, Влади? Е, так му те похвалих, Инкремил. Обади се на 911 и извикай пожарна. Е, так му те похвалих, че се оправяш с черните екрани, нали? Що е похвали? Гледай сега какво стана. Какви черни екрани, бе, хора? Абе, това. Гошо, не пастет. Беше. Не, бе, Инкремил, точно така е. Значи, когато е... Ели казва мисията фалшива, когато ти спиши файлят, нали? На 911 набери. Тайно? Да. Добре. Това май казах е ти, обади са на 911, извика и пожарно. А пък, когато дадем мисията
пасят, нали, казвам им пастет. А откъде да се избира дали пожарна, дали полицейска, какво е? Откъде разбира, че пожарна? Ето, Fire Dept, напиши Fire Dept. И чакай, обърни се ние с гръб, ами нататък. Гоши се смее много. Гарвана казва, я не се карайте сега. Ай не се карайте и за това, нали? Прозорчо, вид, господине, пил ли сте? Да, вода пих преди малко. Отивам да ям пастет, прияде ми се, казва Криси и се смее. Но тъй. Спас Петров, Влади е пия на 6 чаши. Е пиян на 6 чаши, сигурно. Не, просто като караш много за един ден, примерно 600-700 км. А общо взето, цено си пил, той е същото. Иначе не е лошо. Кремил, да бе, да не кажеш голяма дума тука. Да, то, който е похвалиш точно обратното ста. Стой на едно място и чакай пожарната. Ето я, вари я взимай. Не трябва да е... ще е хубаво да не отраскваш. Пиши нота скрач. Какво? Да не отрасквам? Да. Това мисия ли? Добър вечер, казва Сенсо 258. Как да не отраскам? Здрасти, Сенсо, как сме днеска? Да, Влади, знам, ама ти пак нещо не разбра коментара. Чай да съм бос на челно във влака аз. А, не пастет беше. А, разбрахта, не е било няма, пастет. Няма начин да разбрахта, е разбрахта, сори. Ели, отиди в квартала на проститутките, казва за тое. Ми, аз не го знам къде е. Ами, Тодор, тая игра Until Dawn ще играем и може би ще видим. Ама няма да е днеска, искам днеска да играем Uncharted във втората част. А малко да развиваме мисията, защото изтървем ли Uncharted-а, после никой няма да му е интересна. Между другото, тя става малко по-интересна вече от тук нататък. Чакай, че исках да ги напръскам. Виц, пише тя... Никича. И не можах. Саката Никича, сори за ударението грешно. Виц, дай полицай му спира жена и казва да духа. Ама това не го ли прочетахме? Тя отговаря, разкопчайте си ципа на цащити. Какойто и цащити, бе? Гащите, бе, гащите, бе. Тя спачиш, не им пука, че ги пръскам. Баси хора. И полицай казва на мен. Не казва, на мен. Не на мен, на Дригера. Да. Това е виц преди малко, да, го прочета. Да, го прочета. Иван беге, виц, звъни на 911, баща ти умира, ама да, де да бъде, а? Ама да, де, ама какъв е номера на 911? Ей, Иване, дете и са. Инкремил, ха-ха, или да не отраска кола, няма така смях. Не, да, тото и ще и най-трудната и невъзможна мисия. Та мисия, ако не отраскаш пожарната, ти дава много точки, ама тото и... За кого са ми тези точки, кого ще ги правя? Тези деца правили, мисията не са нормални, що не е да играй. Какво ще ги правят тези точки за коса ми? Та или иначе? Няма Виц, казва проскейтър 12. Полицай спира цигани и ни го пита. Полицай, ти крал ли си? Циганина казва. Какъв крал бе, бате? Аз съм циганин. Мими, здравейте, извинете за закъснението. Няма нищо, извинена си, Мими. Как си? Казвай, ко прави? Къде беше? На друг стрим? Хванахта? Не, учила си. Не. Ей, чакай. Може и да си учила. Влади, извикайте проститутка с точки отзад, казва Бозорчо. Тя да не убием някой все пак. Ами, с пожарната няма да и ходи да вика проститутка. Тя на мисия му още не осъзнава, че има жълта линия. Глупости, до сега карам по жълтата линия, просто като видя хора ги пръскат. Здрасти, маняци, казва цеката 01. Здрасти, цека. Здрасти. Влади, обичаш ли Майнкрафт? Играта с на пиксели, която... Как да не отдериш тая пожарна? Можеш да убиваш... Ами, просто нямаме време за нея. Нека така да се изразя. А, тук полицейско управление, за малко да напръскам и ни полицаи. Криси да към върна. Никича. Предупреждавам те за последен път да не спамиш едно и също два пъти или още веднъж тайм аут. Така, здравейте хора, казва Стиван 2299. Здрасти. Влади, ти дали усети час? Латъркул 55. Като котка съм. Ти си като котка ли? Или си просто като котка? Не бе, като котка съм, нали имаш такъв ник някой, може да е същия човек, само че... Зато е казал, Ниме, най-вероятно има в предвид Миме. Сега къде трябва да е? Балимо, ти-ти-ти-ти, здрасти маняци, здрасти Балимо, ти-ти-ти. Мими казва, Криси, здрасти, как си? Мими казва, Коти Проджект имах урок. Криси казва на Мими, добре съм, ти защо нямаш меч? Оф,
Мими, ще го сложа. А? По-късно. Добутах я. Меча. Влади, нека си на... под всяква критика. Миме, как си казва Зито е? Що? Ще ти Никича, го сложа, котка, меча, няма въшка, ти го пък сложа. Е бременна. Бременна ли? Къде бе? Как ще е бременна? Тя мъжка. Тази котка, добре. Тази котка е мъжка, а пък е бременна. Най-вероятно е, ти е написал човека, първо на първо. Ами виж, че е написал въшка сега. Караче, какво как да го питам? Какво е това ли? How is it? Как е? Добре, ама кажи Вера... ми сега, какво да правя? Виж, добутай я където трябва. Very good, Ферача, very good. It's very funny. Кажи какво да правя. You don't understand our language. Кажи какво да правя тук. Ами, карай аз надясно. Стигнах до мястото, където трябваше да е. Не, дай назаден. Ма, аз стигнах и го надязвам. Ама, дай назаден на точката за стани, бе. Ма, застанах на не точка. Си застанала, дай на точката. От половин час дай ключа назарен. Върхата с точка, ако ай, искаш дай да назарен, знаеш. Бе. Добре. Ко правиш, бе, младеж, казва прозорчо. Ето, виж сега, от половин час съм ти върху тъпата точка. Денис Бонев, The Dirt Way, в последните мисии. И ко? Дали съм върху точката? Гошо казва, после... Да? Добре, бърках се не. А, Найтбота, кой го махна? Върху точката съм. И? Е, банети тос Найтбот. Вижте ко? Да. Върху точката съм. А, не, то тос Найтбот. Найтбота ли ми? После ще го сложа така. Найтбота ми. Да, млади, тъс вечер се е развихрил. Сори да обърках се. Обърках се. 16 сайдера искам. Казах, че ще сложа меча. Добре, хубаво. Точка. Дай назаден да с проклетата. До сега я давам назаден. Колко? Ади след сега. Сонг листа бали му тататататата не работи. Виж какво ти пише Инкремио. Да ни дава Господ Влади да стане учител по български език и литература. Така е, защото направо ще им го слага на всичките меча. Денис Бобек пише, излез, благодаря. Много да, добре си говоря, да, хора, да, на български. Прочел по-рано този много... коментар, излез, че да съмня. Нали, той сега го написа заслужа. Преди малко, бе, виж, в една минута е сега е и 34. Печагата, добър вечер и от нас. Бали му майката, кой това? Ей, аз му отговорих, че още сонг листа го няма, няма нищо. Даже то с Найтбот може да го банните, защото той прави банове разни такива гадни. Добре. И те са ми се отговарят. Аз искам да го спра, защото и той прави тайм аут, доколкото разбрах. Така се изправя и микрофона ми остава назаден и затова. Тоест няма да се изправим, ще седа тук и ще се го смуча този микрофон. Така, хубаво. Добре ли се чува сега? Елена Илюминат. Що бе? За кой да, вече Влади, слагаш ли? Да, Влади, знаем само да не става въпрос за дляво. Дляво, хора. Или ти що не си играеш? Дай хикс. Еми, че кажи де. Добре, ама аз сега като си спълних... Дляво е, когато се чудите какво е между ляво и дясно, е дляво. Имаш и какво беше квадратни кръгове. Но това бота банах. Мерси, Криси. Няма смисъл, защото нищо не прави. Наистина, просто само най-много да сложи тайм-аути на някой, сори ако някой има тайм-аут от бота, нали, от имотикони, те като станат вече по-така сложни Влади, нещата. Да. А ми си каш ме дадеш, нато она се изпълних успешно. А да питам, защо с една ръка поддържа, подпира джойстика, пък с другата контролира колите? Сложно и за обяснение. За мен е ли специално така? Сложно е, да. О, ако знаех, щях да ти отговоря, ама... Моля, на 20 токсам, плиз. 20% най-вероятно. Ама какво иска, че... Денис, да сменяме играта ли? Няма как в момента пък и... Ни, ама горе-долу с коя сигурно... игра? С Until Dawn. Това какво беше? Най-вчерашната, там, дето чахме някой да го уби. А, не, съкън, днеска няма да играем тая игра. Така смятам. Инкремио. Що бе? Ха-ха-ха-ха, ели умирвам. За кое бе? Инкремио. Ох, сори. Ако още веднъж някой спамни, но слагам тайм-аут за един ден. Добре, дай ми сега, че вече са отикчих що с камион. Айде. Деляво. Ами дай квадратни кръгове също така. И по математика не трябва да учите. Аз ще го прочета и ти ме разконцентрираш да отговоря на човека.
Аз е ми хладе. Да нещо да говориш за PlayStation 4 или... Охади, остави ми аз да добре, говоря за който знам. Добре, го разбрах. Абе, някой искаше да взема колело и да скоча от блока. Я ми намери сега едно колело и да скоча от блок. Мога да му благодаря чудесно. Как ще ти кача колелото на той? Ами аз ти това как питах... се качиш изобщо там? Ти ще умреш 100 пъти доди се качиш на този блок. Ми аз това питах. После аз мога ти го родя той колело горе, ама как ти ще умреш там. Говори си на микрофона, човек. Аз виж как говоря на микрофона. Добре. Си. Как няма се чуваш заглушено? Валю, помагам с кот мога, казва Гошо. Здравейте на Селян. Богдан, благодарим. До спъвтъч. Какво? Ми не знам каква мисия да ти давам. Те са ме... сложни. То да не е направено за Ели. То е направено за... А, не ги съм ги прочела всички, защото тия ми, кои са на микрофона ми пред... We use PlayStation 4 because I think it's gave more... Стиван, благодарим ти. More... А, пак ли тъз, бе? Exclusive games. Like Uncharted. Like this. Into Down. Да. Също да си ми дал. Та е ли? Ей, ми дай. Еми, то вече няма за тебе. Ти само ще... Та такова ще. Инкреми оказва. Ели, по-полека с казванията, че държа преса до лицето си. Ами то да ти кажа, аз тази вечер не мога са дори да се изкажа, ще слуша само Влади. Така че ще трябва му кажеш на него по-полека. Не казвай какво да прави. Не казвай какво да правим. Бали му майката едно. На какво и казвам? Криси, що се карате с бали му майката? Той просто даде идея, казва Мими. Вижте хора, моля ви са, ако имате да се разправяте, имате си лични съобщения. Ай не ми дири вулана с тези маникюри. Да бе, да, аз като ти ги видя тези орловите, такова, не дей, моля ти се. Направо ме е страх от тебе. Ами да ти го демонтирам сега, фифер? Не. Айде, да шегувам се, стига. Ими так ма да не ти го дяра. Ами дитай да правиш тръг тръг. Като на 6 ръки, наистина, я се държ малко на положение. Тръг тръг ми правиш с тези ногти върху него. Търа, че ти пише, че използва само Xbox. Yeah, I'm only sorry for the this racing gear game, how was the name? Как се каже тая? Forza Horizon. I very much like this game. I'm very sorry only for this game. Не щеш ли малко да покараш камион? Не, до сега го правих. Аз ти за първ път ви гледам и ми е адски забавно, но ми е интересно защо четете всичко от чата. Ами поне се опитваме да прочетем всичко от чата, защото аз мислех, че така се прави. Аз не знам, така реших, че се прави. Защото коментарите са Влади, ни важни. Влади, имаш акцент като руснак. Влади е пак същия, казва Васко ЦСКА. Благодаря ти, Валю, че каза за нецензурните думи и аз мислех да направя забележка, ама се радвам, че ти го направи вместо мене. Субмарин. Субмарин. Най-вероятно, да. Не е ли подводница? Да откраднеш подводница. Тя как ужасна, да ти го дам? Мисия. Как ти я Диме, дам да. Маски. Ай, ходи да вземеш маски. Що гледаш се едно, някой ти е изял манджорът. Ами аз си казвам да се усмихва, тя не ме слуша. Прочетох Магданоза. И си викам, той да ми го издадат, не ми пока, аз не обичам Магданоз. Манджурата. Ех, каква дума, бе. Всяко Спас Петров, да се едно семейство отива на ресторант, яли, пили и си отишли. Коса... Абе, ко трябва да правя тук? Коса вли. Нещо да се маскирам сякаш трябва. Тази стая вече има 15 секунди slow mode. Да, благодаря, за да можеш да се чете всичко. Хоро, кажете ми, ко трябва да правя тук? То пишеш, ама кой да го Ферача пише. Мариан, здрасти. Ей, пак. Ферача пише. Yeah, and my favorite game is Forza. It has really nice graphics. You should buy Xbox One. Yeah, one time I трябва да се маскирам. Less time to buy Xbox, but
I buy a good PC. Ето. And now we stream with PlayStation 4 on PC. Чудесно, Влади много обича да се обясни, а сега съм му се е паднал. Ама, айди по-кратичко, за да му я прочетеш другите неща. Е, той човека чува, деца вика пет думи на кръст, ако нали дано да е англичанин там, или не е испанец ли какво беше. И поне нещо да чуи. Пък и тъй си тренирам английския. То... Мисля, че се маскирах и сега какво правя? Защо не се тръгвам с маската? Не знам, върви на магазина там да е. Не бе, аз бях тука. Виж, купувах се. Нали с хикси кръгче? Или? С хикси кръгче ли се купува това? С хикс. Ами мисля бе, човек. Айде още веднъж да е. То три пъти трябва да го натиснеш. А, дай още. Купувай маски. Де ще ти е такова? Влади. Какво? Айде ти купивай, трябва да купиш много маски, не само една. Така ли? Да. Добре, ама той тос не ще да. Отиди до маските, остави ма да чета. Нямам, направо нямам време да чета от тия. Влади, говори нямаш на английски. Нямаш време от обяснение, защото обясняш. Говори на английски като Христо Стоичков. Да, в реално време така е, Васко. Здрасти отново, Future Man, казва Big Bass. Влади, в последните мисии на GTA 5. Успешна мисия. Тази беше най-хубавата, да купиш 5 маски. Моля. Денис Бонев. Имаш предвид Until Down ли? Чуй ли беше мислят? Да отида и да купа 5 маските, сигурно е за игране на детската градина. И ми мисия и какво да направя? Ха-ха-ха, Магданоз, Влади, думата не е странна, просто не слагате ударението погрешно. Еми, защото няма ударение, не го слагаме погрешно, да ги изчетим. Да. Гошо казва на Стивана, да не ги четат ли? Какъв е смисъл ние да пишем, те не четат? Еми, те много малко между другото хора, други стримери четат. Така че, изисква втори човек, което не всеки може да си го... Не, хората четат само тези деца хубави, пък лошите ни. Само ако спамят тайм-аутовете. Еми, в противни случаи, някакви такива вече крайни... Искам още 5-6 такива мисии. Тая много ми хареса. Отиди и купи 5 маски. И ми как да не я харесаш тая сега? Искам... Долу вдясно пише какво трябва да натиснеш. Следващата ама то мисия... има избор. То проблема е, че има избор. Следващата мисия искам да отида да купа лук, репички, джинджифил. Васко ЦСК, знам, че започвам да нахаустям, но чакам отговор от Елена. Човека е боксьорина 13 и чака от тебе отговор. Дали харесваш 13 годишни боксьори? И се усмихни на камерата. Айде ще се разберем на лично сега как да говоря в ефир. От тук ще ме погнат, кажи ги дете от прокуратурата. Купувай. Спаун пише. Аз искам следващата мисия да купя Сминдук джинджифил. Ами Денис Бонев, ние нямаме тази игра между другото. Ако ние тази, дето казваш Until Down, ние нямаме тази, която ти казваш. Жожо не искам да пиши купя. Ми налично, дай реквест. И... По принцип не се страхуваме да поръчваме игри. И искам да купя още. Може ли такава мисия? Тоест да отиди да се накупи такива работи, а? В хранителен магазин, дали ще му ги купи? Денис, тъй кажи човек, кажи мисията, еди с коя бе. А, човек. Аз мисля... Влади, днеска просто е... Еми да, на 70 км, какво да съм? Кво искаш да съм? Ай ти карай 70 км. Ти тук в GTA-ката ми караш 50 км общо. И аз пък по най-хубавия начин отидах на долните мисли. Последните, където се убиват и Майкъл и Тревър, мисля. Ама те тая беше някаква много трудна. Аз нали вчера се опитах да направя нищо не ми се получи. Или онзи ден. Да, тази инкремил мисия беше направена sorry, точно за мен. Сори, сега вече те разбрах, ама наистина ми The Dirt Way. Мариана, аз не познавам нито един ютубър. Ти можеш да питаш Влади. Той сега ще започне да говори и ще ти обясни най-подробно. Това е грешка, че не чета Влади. Предполагам, Валю към Васко ЦСКА. С тия твоите глупости, един шамар живот. Ние ви, Валю. Инкремил. Ели, не съм очаквала такава педофилщина от теб, нали? Аз точно това имах предвид, как да кажа, харесвам 13 годишни боксери, че ма погнат за педофилия. Внимай, че ще погнат ниже черните голфове. Голф двойка или голф тройка? Хлебарките ще погнат. Имаш ли оръжия? Котка има книжка. Не знам дали имам. Котката съм аз, между другото. Книжка. Оръжие. Чай да видам, а не мога в момента. Ако имаш проблеми, звъниш на Тревър, казва просто Кейтър 12.
Добре. Коти Проджект ядох мусака. А, той ни им такова имаме. И ни имаме такова. Инкремил. Какво се покажа, бе? Някой да те е подал. Инкремил. Е, в последната мисия може да оставиш всички живи. А, ми бе. Няма да има жива душа тук. Еми, ако ми да пазаря, защо едно да ни ги оставя? Едно зайчиш има само в GTA-ката. Аз на предния и то само... ще бъде ели. Айде да кажа и аз. Айде кажи. Една думичка. Ама да не говори може? Си на микрофона, защото ти не се и чуваш. Добре, може ли все пак да кажа? Предната мисия много ми хареса, макар че му съборих манекените в магазина и за малко да му го потруша, ама все пак ми хареса мисиката. Искам още такива. Много вкусна и скайма, пише Криси. Ям мусака. А, казва Мими. Внимавай с тия 13 годишни, казва Валю. Миксера ми угасна. Питам те, бушона ли падна? Аз да ти кажа. Не. Криси, кой беше той? Не знам, сигурно ми прехванала от тебе нещо. Гошо, Криси, ти тук стана учителка по-български. Да. И по-руски. Ай, чао, стрим. Е, зитове, стига се, айде стига. Мариан, Влади, ти какъв ти е? Какъв съм ти, Влади? Какъв съм ти, Ели? Сега чакай малко. А какъв си ми? Какъв съм ти? Ма кажи ми сега, какво трябва да правя, да карам от това най-вредно. Стивън 2299, до кога ще стримвате? Всеки ден от 8 до 10 часа и после правим един час почивка, всеки там да, си, да се освежи, да се окъпи, да хапни нещо да направи и в 11 часа продължаваме. Сега ще гледам да не се убия, да, и да свърша перфектно мисийката. И да не го изплюща и то спиш. Ти по принцип мисля, че се пробва с смисъл, ама нищо. Трай си. Нека да я видим пак. Днеска може да е различно, знаеш. Днеска може да ми на късмет. Нещо може друго да се случи. Например, да млъкнеш за малко поне. Във втория стрим ще играем на Uncharted, за да развием малко това. Малко геймплея. Ами аз ще млъкна във втория стрим, защото ще играя, да ти кажа. Надявай се. В профилната страница в Twitch може да намерите разписанието ни, много информация и други за нас. Ти се изкара като товарен влак разписанието ни. Направо... И че разписание ни ми как? Разписание, ох, чай. Па ти какво направиш? Що му щупи десния стоп? Що отпочнах да се хиля на твоето разписание, що? Айди върви се, вземи се моторитката. Стивън, 2299, страхотно, точно трябва да си къпя и да ям. Ех, много сте добри, станах ви фен. Супер, радваме се. Ами, то ако правиш... И то човещинка, бе, и аз съм гладнявам. 4-5 часа стрим, нужда, то е ясно, че някой ще излезе или ще го остави, да никой няма го гледа. По-добре, един час почивка напред. Пък и не върви тук сега да се смуча и ни... Така, да речем сърмички или нещо си така, да, камерата, да мляскам. Да. Как ще ви е, нали? На някой, не всеки вкъщи си има сърмички или мусакички или там, каквото изгоряете. Смяха, ако имате FIFA и два джойстика. Ами, балим от тететата... Имаме два джойстика и Mortal Kombat. Обикновено... За FIFA ли? Имаш предвид футбол ли е футбол, това? Футбол, да. Ами ако мога да го ритам, Владимир, ще можеш, ама те ще правят червени картони, ще ти правят. Защо не? Ще ти правят червени стигнах картони. Стигнах до тук, и кой сега трябва да кача то? Не си стигнала, виж къде ти жълтата. Стигнах, трябва да кача то си, да го върна обратно. Добре. Ти си чети там. Еми, какво? Добре, за какво се обръщаш? Влади, покажи се. Стилиан Тачев. Ами аз съм просто глас от котката, генерирана от камерата. Сега ще ти обяснявам. Не мога да се покажа, защото това е на Ели стрима. Опа. И така. Право, някой ден ще дойде и този момент, обещавам. Спокойно. Извън габаритен товар. Ели е мотокаристка, казва Мариан. Набрал. Пък Спас Петров ти каза за извън габаритен товар. Big Boy Gaming казва Вид, знаеш ли как да изглеждаш като професионален шофьор? Първо. Благодарим ти. Ям мусаката. Добре, бе, добре. Обичал физическите дискове. Айди гледай си, космодиск ще купя още малко, ако не мокнеш. Какво бе? Ми, чети си коментарите, ами, какво се обясняя за физическите дискове. Е, че аз да чета и хората да ме питат и то какъв е смисъл, то по-добре е да ги чета. На PlayStation 4 на стрима има ли забавяне? Няма никакво забавяне. Хитро, хитро. Да. Браво, добре. Не за идеята. Ще стане много добър, ама такъв само клип ще направим. Нащел. Нащел. А да, аз май ще да се стърва пресечката за въпроси.
Играта на диск ли ви или в акаунт? Pro Skater, играем от PlayStation 4 от диск. Дай сега да ги обичам физическите дискове. Стига да се обяснява, че ти ще ли да минат, обичал физическите дискове. Айди гледай си, космодиск ще купя още малко, ако не мокнеш. Какво бе? Ми, чети си коментарите, ами, какво се обяснява за физически дискове. Е, че аз да чета и хората да ме питат и то какъв е смисъл, то по-добре е да ги чета. На PlayStation 4 на стрима има ли забавяне? Няма никакво забавяне. Ако имаш бързи компоненти. Така. Валю съм бе, Коти Project. Аз проблем нямам. Можем онлайн да направим стрим как ядем. Мисля, че никой не го е правил до сега. Валю, това ми хареса много. Тоест, мога да седа тук и само да дегустирам различни видови манджи и това е така ли? И да ги коментирам. Крис си казва, бали му тата-та-та-та-та. Отиди на жълтото. Ами аз отидох, отиди на жълтото. Че той този? Отиди на жълтото. Където и жълто, аз го нагазих жълтото. Ми, този ако трябва да остави мотора, отиди на жълтото пеш. Откъде знам? А не, то жълтото беше тук. На шахтата беше жълтото. Май трябва да сляза от мотора. И да отида пиша на жълтото. Но ай не четеш. Я мусък. Ама ти ма занимаваш постоянно, я не четеш. А я си гледа играта, не ма занимай. Я мусъката. Хало, хало. На колко години сте, Стиван? На много. На малко. На колко ти искаш? Тупци, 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 фьючермен, фьючермен, казва Гошо. Вали му казва, не спами. Я мусъка. Кой е Влади? Тая, която играе ли? А? Не бе, аз съм Влади бе. Как може да... Тя да е Влади, нали? Логично. Абе хора, тая точка я нещо... Ямусаката, котката, да, котката. Току-що генерира. Не знам какво да правя тая точка. Ще се отварям устата, за да видиш. Е, сега ще скачам отгоре върху тая точка. Ето, върху точката съм. Ами влез, има врата. Ти не можеш ли да видиш, че има врата там? Не. Да. За да изглеждаш като професионален шофьор, просто застани дуели. Мими към Валю. Не знам дали знаеш, но това не се брои за спам. Яма са как котка може да говори. Чакай да снимам и да пратя на господарите. Давай, давай. Това май отгоре ми някъде или... Къде Валя е това нещо? Едно и също да пишем тогава. Не ми казвай какво да правя. Спокойно, хора. Кой бе? Кой пак не ми казвай какво да правя? Валю към Мими. Денис, Гошо, Влади обаче само едно и също се карайте. Оправдава. Стрима е на Ели, тук се притесних за теб, съмнявам се, че си мъж. Абе, мъж съм си, човек. Мъж съм си, не искам да разконцентрирам публиката и да таковам. Тай, пък и аз представи за всеки новодушел, ако трябва да се показвам кой ще става. А къде трябва да отида сега? Ей, ми нагоре някъде, намери стълби и се качи нагоре. Да не прескачам, би кажа. Ими има стълби, ето ти ги хората ти направили стълби, що не ти идва отвътре? Ми не ми идва, не съм гейма. През вратата до негъра, къде да ни звъня. Хайде, чао, че си лягам, чао. Денис, пуснахме тия мисията. Благодаря ти, че беше тук. Извинявай, че не те разбрах в първия момент. Сори. Просто уточнявай се мисия, еди с коя. И така. Оправдаваш, Гошо. Инкремио, Влади, става и за женско име, Владимира. Ама Влади и ти ги измисляш едни. А Инкремио, правя си да ти кажа, като замисля. Какво? Нищо, гледам. Еми или аз не сварвам, то зато и говоря много, то как да таковам. Валю към Мими, и май не знаеш, че ако бота беше пуснат, щеше да го сметне за спами, понеже има повече от 3 метиконки. Да, и той щеше да го банни по тайм-аут, между другото. На тая котка врата е много голям, много дълъг, нали, и лапите нещо то се губят. То баща е бил жираф, най-вероятно. Жираф? Тя нещо не е чиста котка, нещо има. На кой ме... някой ме тайм-аут на... Когато стоях АФК и не правих нищо, Тодор 35. Може да е бил бота, между другото, Тодор. Какво ама да ние го баннахме, няма. Да ги стрелям? Трябва да стреляш, значи, да, излизаш. А, така. То горе-долу само ти го намества. Може ли да преместиш долу в левия ъгъл, където пише офис стол за Влади, че се приби под камерата? И това, което не можеш да видиш картата от него ли? Ясно.
Ми ще го преместя, ама да ти кажа, това Мариане, то остават 5 минути. Да, мерси за той, че ми го каза наистина, защото играехме други игри и не съм го видял, че пречи. Така, от колко години си геймърка? Аз съм от 2 седмици, точно. Да, аз съм от доста години. То си личи по сакатата игра, от колко? Както се помня. Каква геймърка? Не, много добре играеш. Може да смениш на Тревър надолу, дай стрелката. Задържи, ната. Остане. Да, може да стреляш с него сега. Не се карайте, бийте се, казва Богдан. Сигурно си порно звезда и ще засенчиш Ели, сори за цензурата, Гошо. Аз ли? хубава теория обаче, харесвам. Гошо, само ме интересува ти на колко си. Нагдавай, на колко си, Гошо? Гошо се смее. Забавни коментари пускаш. Денката про-про! Еми, добре, знаеш азбуката. Айде, добре. Какво? Каква азбука? Еми, писал е различни букви сега. То, mm-hmm. Той даже не може да го прочетеш сега това нещо. Добре. В голямата кофа лава ли има? Пита Мариан. Де да знам, аз не му оставя време от стреляне. Няма ли е лава, това според мен е... Къде е този бе? Къде са ти с червени точки? Ай, там. Идва там някакъв отдясно, отдясно. Виждаш ли долу? Да. Стани някой друг, стани оня другия, нагоре. Дай надолу стрелката. Надолу стрелката. Надолу задръж стрелката, задръж стрелката. Просто... Задръж стрелката надолу. Добре, дай нагоре с гъбата, дай нагоре с гъбата. Дай нагоре с... гъба? Няма значение, да, готово, дай. Ай сега. Go to Ламар, отиди към Ламар. А той къде? Може да се слежи спокойно, давай. А той къде? Ламар? Синя точка имаш. Ели, не мога да чета. Знаем. Всички даже разбраха. Ей, колко ме е яд. За какво те е яд, бе, Валю? Бъди с Майкъл, той има снайпер. Ей, късно и... късно и малко. Ей, Ели, казва Инкремио, като някоя подробна мара си. Нали? Да. Особено като не знам къде трябва да отида и как да го направя. Бали му, тетитите. Ей, Джони Синс, ти ли си? Ха-ха, казва. Бали му. Наколкото трябва и се смее Гошо. Работа като работа. Ето кощо от YouTube ми го говорят, че вече клипа ни се е качил. Говорят ми го. Говорят ми от YouTube, че клипа ни се е качил от вчерашната игра до Дени са мръкни. Аз така я преведах поне на български. Айде стига се обяснявам. Until down. Дай че ти малко повече. Не бе, хората по-малко могат да влязат в YouTube канала ни, където да видят повторението на... А по-губо ни влизайте, не го гледайте това повторение. Убиха ли та? Да. Дай хикс. Или... Аз съм била подробна мара. Инкремо, ти чуваш ли за какво става дума тук аз? Едно изречение не мога да кажа тая вечер, аз съм била мара подробно. Ма как бе, трябва да кажа за YouTube канала, де? Не съм била. Ти какво искаш сега? Я мусаката, може ли да ми кажете кои са ви най-редовните? Не искам да спамя. Кой това? О, много са я мусаката. Как? Много са? Мелина ни много редовна, защото имам чувството, че я мусаката има нещо скришно в него. Ник. Здравейте, Теодор, казва. Здрасти, Теодоре. Как сме? Мими към Валю. Аха, мерси, че ми каза. Нали е ли? Мога да слязвам. Да пита Гошо. Да. Така е. Добре бе, намери стълби бе, човек. Бе, ето сега. Бе. Еми ето, как ето не можеш да слезеш? Еми не мога ги оцеля стълбите. То... Ама аз, да не е лесно. Тук наобратно са. Да бе, разбрах. Ди базука, какво ще правиш с базука? Не бе, то исках да сляза по стълбите просто. Кой реши, че съм геймърка? Е, хора, аз забравих, че аз утре сме на училище, казва Инкремио. Е, ще го преживей. Не мога да взема той завойче на стълбите сега. Айде, де. Как да сляза? Ми слезде. Еми не може. А, тръгна. Оф, не може. Оф, тръгна. Смени малко и камерата. Аз не мога стълбите да оцеля камерата. Валю казва, има... Има обиха. Има матч днес Пирин, Благоевград, Левски. И нямаше с кого да отида. Гледам сега клипове малко след началото. Нашите са гонили полицията. Колко... Гонили са полицията. Те са гонили полицията. Колко искам да ги, да ги бия заради боя в Ловеч миналата година. Гошо, ха-ха-ха, говорят ти в слушалката, нали? Да. Валя съм бе към Мими. Не ми казвай какво да правя, ти казах, дразниш ме. Спокойно бе, хора, смейте се бе. Старай ми се да ви смешно.
Да, особено Мариан, хвърли се през терасата. Не. То на майши поле. Ми казва, добре, шефе на Валю. Вече се научих да минавам. Вали му тетите ти. Коти Project, преди разсъмване се превежда буквално. За кое, бе? Кое се превеждате? Чакай се. Еми, то... преди разсъмване... А, играта, бе, Until Dawn. А, она с пещерите, ля? Преди разсъмване, аха. Значи, години са мръкни. Ай, прескачвай. Няма лойка. Години са мръкни. Еми да, ние има лойка, замисли се. Докато не са мръкни, не излизат уния. Видяхте ли ни крака тук? Да, добре, както да е. Тя Инкримил, Саша ме подиграва за лойката. Еми да, тя толкова велика ти лойката. Днес че направо... Инкримил, ам то Влади, хвани ли му абета, не можеш да кажеш... А, хвана ли то му абета, не можеш да кажеш една дума от него, много е остат. Той направо... Не искаш и ял нещо. Толкова съм скромен. Ма, 10 часа е, хайде до после. 10 часа е, да. Ами, вадете си мусаките, кой кот намери. Много сте пекани във фурната. Благодарим. Ти не беше ли модератор? Тей, отидете до негъра и спасете, ни убиват вас. И го спасете, ни убиват вас. Имам чувство, че Ели не знае какво прави. Ами да, много ами справ... е сложна това мисия. Чувство ни те излагал, да ти кажа точа. Честно. Защо викаш бали му ти? Ами, защото това е цензура, бе, цензура. И сега. Аз той ник не го цензурирам. Той е човекът сега, и си го бали избрал. Му не е нещо лошо, ама ай, другото... Айде пак логика, моля ви се, не го карайте да мисли до... Втория стрим ще му бъде завързана остата. Е, Ели, не можеш да вземеш един завой, тъй че аз думата няма не мога и големи да надежди, казва Теодор. Ама виж, от ще бъде, ще бъде спокойно. Тя сама си го махна модератора. От петия път ми се получи много добре за Влади, искам да Гошо кажа. Гошо казва, айде Влади, отивай да едеш мусака. Да се запуши устата поне за 5 минути. Инкремил, ха-ха-ха, да ти имам логиката, бе, Влади. Ама като се сети как свърза катерицата с Елен, се заливам от смях. Те живеят съседни хралупи и катерицата, Еленич. Когато търсим модератори, Мариане, ще го обявим с големи главни букви, даже в ефир. И така. Хора, ние прекъсваме за един час, както винаги. Не знам кой питаш за Фейсбук страница. По принцип, имаме Фейсбук страница. Project има, да. Има страница. В профилната ни страница тук в Twitch може да видите информация за Фейсбук, YouTube и всичко останало. Почивката може да ги разгледаш. Който се, мусаката, който се събскрайбни, да знаете, че ни подкрепите много в YouTube, който се събскрайбни. Това е нашата... Да, бе, Инкремило. Ние предния път, когато Влади свърза Елен с катерица, аз му казах, че са съседи живеят в съседни хралупи. Такава му беше логиката. Милина, май те познавам от някъде. Ами, за да могат половината хора да хапна, да отидат до туалетна, ние да хапнем също така, защото не мога да дъвча, докато играя. Ей, такива едни неща. Чувствах се. Спокойно, спокойно. Добре. Бало! Бонев, както ти ми кажеш, Елено. Ние сме от Сливен, но прекъсваме. Между другото ми е много драго, като ми кажеш, Елено. Прекъсваме за почивка, хора, наистина. И така. Идваме след един час. Очаквайте ни. Може да разгледате профилната страница и YouTube канала. Айде, да. Хора, и сменим играта доскоро. На Uncharted 4. И запушваме остата на Влади. Да. Айде, чао от мен. Чао.